Мора, 6 глава. Халат, статистическа значимост и аквариумна рибка. Той отвори очи. Отвън мегаполисът се събуждаше. Долиташе жужене и бръмчене. Завесата лениво му махаше. Без да се надига, той забеляза изненадващ интериорен елемент на отсрещната стена, портрет на шведската кралска двойка. Кралицата с спокойната си, уравновесена усмивка, кралят, все едно някой е опрял нож в гърба му. Хари напълно разбираше състоянието му, в трети клас го накараха да играе ролята на принца в оперничавата принцеса. От някъде се чуваше шум от течаща вода. Той се обърна на другата страна, за да подуши възглавницата й. Върху чершафа лъщеше червено пипало, или косъм. Неволно в ума му изникна куриозно заглавие от спортните страници в Дагбладе. Ерлан Юнсен от футболен клуб Мос, известен с рижата си коса и дългите си топки. Хари изпитваше удивителна лекота. Чувстваше се безтегловен като перце. Толкова ефирен, че се опасяваше да не би полъхът от завесите да го повдигне от леглото и да го отнесе през прозореца, а навън, полетял над Сидни в натоварената сутрин, Хари да установи, че е без дрехи. Отдаде лекотата на многократното изпразване на телесни течности през нощта. Сигурно бе отслабнал с няколко килограма. Хари Хуле, от полицията в Осло, известен с чудноватите си приумици и празните си топки, промърмори той. Моля. Биргита се появи в ужасно грозен халат и бяла кърпа, увита около главата й. О, добро утро, красавице моя! Загледах се в снимката на краля, коронован мимо волята си. Според теб дали при други обстоятелства би станал земеделец? Прилича на човек, който обича селската работа. Биргита погледна портрета. Не всеки му е отредено да попадне на мястото си в живота. При теб как е, инспекторе? Тръшна се на леглото до него. Сложен въпрос в толкова ранен час. Преди да отговоря, настоявам да свалиш този халат. Не искам да ставам негативен, но на първо четене тази роба попада в челната десетка в класацията ми за най-грозните дрехи, които съм виждал. Биргита се разсмя. Наричам го страстоубиеца. Върши чудесна работа, когато разни отворковци станат твърде настъпателни. Проверявала ли си как се нарича този цвят? Може пък да се окаже, че си се здобила с дреха в непознат до сега цвят, ново попълнение във видимия спектър на светлината между зелено и кафяво. Хич не се опитва и да сменяш темата, норвежецо. Тя го тупна с възглавница по главата, но след кратка схватка се озова под него. Хари прикова ръцете й към леглото, наведе се и се опита да захапе колана на халата й. Биргита изпищя, схванала намерението му, освободи коляното си и го заби решително в брадичката му. Хари простена и се претърколи настрана. С светкавична бързина Биргита затисна ръцете му с колене. Отговори. Добре, добре, предавам се. Да, аз съм си намерил амплоато. Аз съм най-доброто учение, което можеш да си представиш. Предпочитам да залавям злосторници, вместо да копая или да ходя по гала вечери и да махам на тълпата от някой балкон. И да, знам, че звучи налудничаво. Биргита го целуна по устата. Да беше си измила зъбите, изломоти Хари с стиснати устни. Забравила всякаква предпазливост, тя отметна назад глава и избухна в смях, а той тутък си се възползва от сгодния случай. Надигна рязко глава, захапа колана и дръпна. Халатът се свлече странично, Хари сгъна колене и принуди Биргита да го възседне. От кожата й, топла след душа, се виеше пара. Полиция! Изкрещя тя и го притисна между бедрата си. Хари усети как кръвта затуптява по цялото му тяло. Изнасилват ме, прошепна тя и захапа ухото му. После полежаха, загледани в тавана. Ще ми се. Подхвана тя. Какво? Нищо. Станаха да се облекат. Хари си погледна часовника и установи, че е закъснял за сутрешната оперативка. Преди да излезе, прегърна Биргита. Май се досещам какво ти се иска. Да ти разкажа нещо за себе си. Биргита се сгуши в ямката между ключиците му. Не обичаш да споделяш, това ми стана ясно. Имам чувството, че всичко, което знам за теб, съм го изтръгнала на сила, че майка ти е била мила и умна жена, наполовина саамка, починала е преди 6 години, баща ти е преподавател и не одобрява професията ти, но си мълчи. От всички хора на света обичаш най-много сестра си, която страда от частичен синдром на Даун. Приятно ми е да съм запозната с живота ти, но ми се ще да споделяш лични неща по своя инициатива. Хари я погали по тила. Да ти споделя ли една тайна? Биргита кимна.
но има и предвид, че откровенията сближават хората, прошепна Хари в косите й. А това не винаги е желателно. Смълчаха се. Хари си поедах. Цял живот съм бил обграден от хора, които ме обичат. Не съм търпял никакви лишения. С две думи, нямам никакво обяснение защо съм станал такъв, какъвто съм. Полъх от прозореца погали косата на Хари, толкова галевно и ефирно, че той неволно затвори очи. А именно, алкохолик, изрече той твърдо и високо. Биргита не помръдваше в прегръдката му. В Норвегия уволняват много трудно обществени служители. Сама по себе си некомпетентността не е достатъчен мотив, мързелът не е основание да те освободят, а колкото до шефа ти, хули го, колкото си искаш. Никой не може да те пипне по този параграф. На практика излиза, че можеш да си разиграваш коня. Законът те защитава от произвол. Изключение е алкохолизмът. Ако работиш в системата на полицията и се появиш на служебното си място в нетрезво състояние повече от два пъти, имат право да те изритат веднага. Преживях период, когато беше по-лесно да преброя дните, през които се появявах на работа трезвен, отколкото обратното. Той леко я отдалечи от себе си, за да види реакцията й. После пак я притегли в обятията си. И въпреки състоянието ми колегите, които подозираха какво става, си затваряха очите. Навярно е било редно да докладват на началството, но в полицейските среди лоялността и професионалната солидарност са издигнати на пиедестал. Една вечер двамата с мой колега отидохме до апартамент в Холменколен, за да зададем няколко въпроса на мъж във връзка с наркоубийство. Той дори не беше заподозрян по случая, но докато стояхме пред домофона, онзи изхвърча с пълна газ в автомобила си от гаража. Скочихме в колата и се завърза гонитба. Пуснахме буркана и ускорихме до 110 по Сьоркедалсвайен. Лъкатушехме наляво-надясно по платното, на няколко пъти облизахме тротуара. Колегата предложи да ме замести зад вулана. Амбициран да не изпусна бедлеца, отказах. За случилото се впоследствие Хари знаеше само от чужди разкази. Близо до квартал Виндерн автомобил излязъл от една бензиностанция. Шофирал младеж, току-що взел книжка. Отбил се в бензиностанцията да купи цигари за баща си. Патрулката повлякла автомобила през загражденията пред железопътните релси, отнесла навеса над спирка, където само до преди две минути чакали петима-шестима души и се спряла в платформата от другата страна на ЖП линиите. Колегата на Хари изхвърчал през прозореца. Открили го на 20 метра по-надолу. Ударил се челно в ограден стълб с такава сила, че стълбът се огънал. За да установят самоличността му, се наложило да му вземат пръстови отпечатъци. Младежът в другия автомобил останал парализиран от врата надолу. Отидох му на свиждане в място, наречено си унос, продължи Хари. Продължава да мечтая един ден отново да шофира. Мен са ме открили в колата с счупен череп и масирани вътрешни кръвоизливи. Няколко седмици съм бил на командно дишане. По онова време майка му и сестра му идваха всеки ден. Сядаха от двете страни на болничното легло и го държаха за ръце. Баща му се отбиваше над вечер, след определеното за посещение време. Поради тежкото комоцио Хари получи зрителни смущения и лекарите му забраниха да чете и да гледа телевизия. Затова баща му четеше на глас. Седеше съвсем близо до него и му шепнеше в ухото, та Хари да не се напряга. Носеше книги от любимите си норвежки писатели, Сигюр Хул и Шартан Флёкста. Бях убил човек и съсипал живота на друг и въпреки това се намирах в ковьос от любов и загриженост. След като от интензивното ме преместиха в обикновена стая, най-напред склоних брата на пациента на съседното легло да ми купи бутилка джин. Хари млъкна. Биргита дишаше равномерно и спокойно. Шокирана ли си? Досетих се за проблемите ти още при първата ни среща. Баща ми страдаше от алкохолизъм. Хари не знаеше какво да каже. А после как се развиха нещата? Поиска да разбере тя. Останалото е тясно свързано с полицейската система в Норвегия. По-добре да не ти разказвам. В момента сме на хиляди километри от Норвегия. Хари я притисна в обятията си. Днес чу достатъчно. В следващия епизод очаква и продължение. Време е да тръгвам. Може ли до вечера да се отбия в Диолбари и да ти преча? Биргита се усмихна печално и Хари разбра, че е хлътнал по-дълбоко, отколкото е разумно. Закъсняваш, отбеляза Уоткинс и шляпна тесте копия върху бюрото на Хари. Още не съм свикнал с часовата разлика. Какво ново? Нося ти нещичко за четене.
Йонг Сю изрови стари случаи на изнасилвания. В момента с Кенсингтън ги преглеждат. Хари имаше нужда да се поосвежи с чаша кафе, преди да пристъпи към работа, и се качи в столовата. Там завари Мак Кормак, в отлично разположение на духа. Седнаха до една маса, всеки със своето кафе Флат Уайт, австралийска версия на популярните по света кафе лате или капучино, в която обаче еспресото преобладава като вкус. Обадиха се от кабинета на министъра на правосъдието. Получил запитване от своя норвежки колега. Току-що говорих с Уоткинс и разбрах, че един човек вече е попаднал в полезрението ви. Еванс Уайт твърди, че има алиби за дните около убийството. Възложихме на колегите от Нимбин да привикат жената, която по думите му била с него, за да проверим дали алибито ще издържи. Уайт е предупреден да не напуска града без разрешението на властите. Мак Кормак изсумтя. Ти видя Уайт очи в очи, Хоули. Той ли е? Хари заби поглед в кафето. Белите млечни ивици се виеха на спирали и образуваха звездна мъглявина. Ще позволите ли да направя една аналогия, сър? Знаете ли, че Млечният път представлява спирална галактика с над 100 000 милиона звезди? За 1000 години с скоростта на светлината можеш да пресечеш едва половината от някои от спиралните ръкави, и то диагонално. Какво да говорим, ако тръгнеш по дължина или решиш да прекосиш целия Млечен път? Толкова рано сутринта ми идваш твърде философски настроен, Хоули. Какво се опитваш да кажеш? Че човешката природа е неизбродна, тъмна гора и никому не е отредено да я опознае изцяло в рамките на кратък човешки живот. Конкретно на въпроса ви дали Еванс Уайт е нашият човек, и представа си нямам, сър. Мак Кормак придоби угрижен вид. Все едно слушам Кенсингтън. Дали не сбърках, като ви събрах в екип, Хоули? В главата на този човек се въртят всякакви щуроти. Йонг постави фолио на шрайб проектора. В тази страна годишно постъпват сигнали за повече от 5000 изнасилвания. От само себе си е ясно, че закономерност в конкретна извадка е възможно да се открие единствено с помощта на статистиката. На безпристрастната, точна статистическа наука. Ключово понятие номер едно е статистическата значимост. С други думи, търсим статистическа хипотеза, не подлежаща на обяснение с случайности. Ключово понятие номер две е демографията. Първо от всяко онези преписки във връзка с неразкрити изнасилвания и убийства през последните 5 години, които съдържат думите душене или странгулация. В базата данни открих съвпадение с 12 убийства и няколко стотин изнасилвания. После ограничих резултатите от търсенето, като въведох допълнителни критерии – жертвите да са руси жени на възраст между 16 и 35 години и да живеят по източното крайбрежие. Според официалната статистика на паспортната ни служба гражданките в Австралия, които отговарят на посочените критерии, съставляват по-малко от 5% от цялото население. И въпреки този пренебрежимо малък брой системата откри съвпадение с 7 убийства и повече от 40 изнасилвания. Йонг постави ново фолио с процентни дялове и хистограми. Остави колегите си да ги разгледат, без да коментира. Възцари се продължително мълчание. Пръв го прекъсна Уоткинс. Това означава ли? Нямаме основания да твърдим, че сме изолирали тенденция. Стойностите са прекалено неубедителни. Но с основание можем да предположим, подхвана Ендрю, че по улиците вилнее изнасилвач, който с извратена последователност подбира жертвите си само сред русите представителки на женското население и убива част от тях, подчинявайки се на неизвестна логика. Мъж, който изпитва удоволствие от стягането на женска шия. Изведнъж всички в стаята започнаха да се надвикват и Уоткинс се намеси, за да въдвори ред. Първо даде думата на Хари. Защо никой не е забелязал тази взаимовръзка по-рано? Говорим все пак за 7 убийства и между 40 и 50 изнасилвания с отпечатъка на един и същи почерк. Йонг Сю вдигна рамене. За жалост, изнасилванията съвсем не са рядкост в Австралия и разследването им не се ползва с нужния приоритет. Хари кимна. Уви, положението в родината му също не беше повод за гордост. Освен това, повечето изнасилвачи действат на територията на града или селището, където живеят, и не бягат оттам. Затова обикновените изнасилвания не се разследват в постоянно сътрудничество между отделните щати. Проблемът в случаите, включени в моята извадка, е географското разпространение. Йонг посочи списък с названия на населени места и дати.
Един ден в Мелбърн, месец по-късно в Кернс, на следващата седмица в Нюкасъл. В рамките на по-малко от 2 месеца са извършени изнасилвания в 3 различни щата. Понякога с качулка, друг път с маска, веднъж с найлонов чорап, а има и случай, когато жертвите изобщо не са видели извършителя. Местопрестъпленията също варират – тъмни улички, паркове. Понякога ги завлича в кола, друг път нахълтва с взлом в домовете им нощем. Накратко, тук почерк не личи, освен предпочитание към блондинки, удушаване и неспособност на жертвите да опишат външния му вид. Впрочем има и още нещо. Когато убива, действа изключително чисто. За наше съжаление. Явно, мие жертвите, отстранява всякакви следи, отпечатъци, семенна течност, текстилни влакна, косми, епителни клетки под ногтите на убитата и прочее. Но иначе не разполагаме с находки, които обвързваме с типичния сериен убиец. Няма следи от ритуални действия или визитни картички от типа «Аз бях тук», адресирани до полицията. След въпросните 3 изнасилвания за 2 месеца, настъпва 1-годишно затишие. Ако, разбира се, не стои зад други изнасилвания, които са попаднали извън моето търсене. А това е напълно възможно. А убийствата? Попита Хари. Не би ли следвало те да алармират полицията, че става нещо особено? Не, защото са пръснати по територията на страната, поклати глава Йонгсю. Когато полицаите в Бризбейн открият труп на изнасилена жена, те не сигнализират в Сидни. Освен това убийствата са извършени в толкова широк времеви диапазон, че трудно някой би съзрял до пирни точки помежду им. Все пак удушаването е обичаен начин за умъртвяване при сексуални престъпления. В Австралия няма ли разследващ орган на федерално равнище? Попита Хари. Всички около масата само се подсмихнаха. Хари не настоя за вербален отговор и смени темата. Ако става дума за сериен убиец. От такъв престъпник се очаква да следва определен модел, почерк, продължи Ендрю. Но този не се вписва в тази характеристика, нали? Навярно през всичките тези години все някой следовател се е усъмнил, че върлува именно маньяк. Вероятно въпросният следовател се е разровил из архивите и е сравнил отделните случаи, но различията помежду им са се оказали твърде големи, за да подкрепят хипотезата му. Ако е сериен убиец, не следва ли да изпитва повече или по-малко съзнателно желание да го заловим? Попита Либи. Уоткинс се прокашля. Навлязоха в неговата сфера. В криминалетата често представят действията на убиеца като зов за помощ. Един вид, той оставя след себе си кратки, шифровани съобщения и следи, израз на несъзнателно желание да бъде спрян. Понякога действително е така, но се опасявам, че не е толкова просто. Повечето серийни убийци приличат на средностатистическите престъпници, не искат да попаднат в лапите на полицията. Ако действително върлува сериен убиец, той ни е оставил твърде оскъдни податки, на които да се опрем. Няколко неща никак не ми харесват. Той повдигна горната си устна и оголи жълтите си зъби. Първо, въпросният тип явно не се придържа към един и същи модел, освен че души блондинки. Това може да означава, че възприема убийствата като независими една от друга случки, своеобразни творчески изяви, всяка от които да се отличава от предната. А това усложнява значително нашата работа. Или пък престъпленията носят по-завуалиран замисъл, но на нас ни убягва. Не е изключено изобщо да не възнамерява да ги убива, а да го прави под натиска на обстоятелствата. Например, ако жертвите видят лицето му, окажат съпротива, крещят за помощ или поради друг непредвиден развой на събитията. Може би ги убива само в случаите, когато не му става? Предположи ли би? Дали да не се посъветваме с специалист-психолог? Предложи Хари. Да му възложим да изготви профил на извършителя. Добре, кимна Уоткинс, но сякаш мислеше за друго. А второто, сър? Напомни Йонг. Кое второ? Сепна се от унеса си Уоткинс. Щом започнахте с първо, значи има и второ нещо, което ви смущава в текущия случай. Кое е то? Че прекратява поредицата. Може, разбира се, да се дължи на съвсем прозаични причини, да е извън страната или да е болен. Но не е изключено и да се опасява, че някой от полицията съвсем скоро ще съзре връзката между отделните престъпления. Затова временно прекратява набезите си. Ей така. И той щракна с пръсти. В такъв случай говорим за много опасен тип.
Щом контролира поривите си, значи е дисциплиниран и хитър и не се поддава на онзи тип автоунищожителна страст, която с времето ескалира и изважда на показ повечето серийни убийци. Не. Нашият човек е пресметлив и интелигентен и едва ли ще го заловим, преди да е устроил истинска кървава баня. Впрочем, под въпрос е дали изобщо някога ще успеем да го пипнем. В стаята надвисна мрачно мълчание. Хари потръпна. В съзнанието му изникнаха всички хрестоматийни случаи на незаловени серийни убийци. Разследването започва да буксува, защото убийствата неочаквано секват и до ден днешен липсва яснота дали убийцът е все още жив или се е покрил само временно. Сега какво ще правим? Попита Ендрю. Ще призовем всички блондинки под пенсионна възраст да не излизат от вкъщи вечер. Тогава рискуваме нашият човек да потъне в дън земя и да не го открием никога, възрази Либи. Беше извадил джобно ножче и най-старателно си почистваше ноктите. От друга страна, нима ще превърнем целокупната популация на блондинките в Австралия в мишена на маньяк? Обади се Йонг. Безсмислено е да призоваваме хората да си стоят по домовете, изкоментира Уоткинс. Ако си търси жертва, негодникът ще си намери. Нали казахте, че нахълтвал с взлом в домовете на някои от жертвите си? Забравете за вечерен час. Трябва да го накараме сам да падне в капана. Но как? Проклетникът действа на територията на цяла източна Австралия и никой не знае кога ще удари пак. Изнасилва и убива на напълно случайен принцип, Либи говореше на ноктите си. Не си прав, възрази Ендрю. В действията на човек, успял толкова време да се изплъзне от полезрението на полицията, няма нищо случайно. Някои серийни убийци целят да привлекат внимание около престъпленията си. Затова полагат свой печат върху убийствата, за да подскажат коя е самоличността им. Но този е различен. Той, напротив, се опитва всячески да избегне сходствата. Издава го единствено влечението му към душенето. Или е непредсказуем, или поне той така си мисли. Но греши. Защото модел има. Винаги има модел. Не защото го е планирал предварително, а защото ние, хората, сме подвластни на навика. В това отношение между теб, мен и един изнасилвач разлика не съществува. Остава само да открием какви са специфичните привички на този екземпляр. Той е чисто и просто побъркан, произнесе се Либи. Нима всички серийни убийци не са шизофреници. Чуват гласове, които им заповядват да убиват и така нататък. Съгласен съм с Хари, нека повикаме психар. Уоткинс се почеса по тила. Изглеждаше разколебан. Психологът без съмнение ще осветли въпроса как разсъждава серийният убиец, но не е сигурно, че издирваме точно такъв човек, възрази Ендрю. 7 убийства. И на това ако не му се вика серия? Възрупта Либи. Слушайте, Ендрю се наведе над масата и вдигна големите си черни ръчища. За серийния убиец сексуалното посегателство е на второ място. На първо е самото отнемане на живот. За него е безсмислено да изнасилва някого, ако в последствие няма да го убива. Докато за нашия човек от първостепенно значение е изнасилването. В случаите, когато умъртвява жертвата, вероятно го прави от практически съображения, както посочи Уоткинс. Например, защото съществува опасност потърпевшата да го разобличи. Ендрю направи пауза. Или е видяла лицето му, или го познава. И той отпусна ръце пред себе си. Вентилаторът скрибуцаше въгъла, но в помещението ставаше все по-задушно. Статистиката е полезно нещо, но не бива да се оставяме да ни тласка в погрешни посоки, отбеляза Хари. Или, ако перифразирам една известна поговорка, заплеснал се по гората, човек често не забелязва отделните дървета. Уоткинс извади кърпа и започна да си попива пота по челото. Лично аз нищичко не схванах, призна той. Не бива под въздействието на отчетената обща тенденция да пренебрегваме вероятността убийството на Ингер Холтер да е единичен случай. Нали и по време на чумната епидемия хора са умирали от пневмония? Да приемем хипотетично, че Еванс Уайт не е сериен убиец. Наличието на маньяк, който изтребва блондинки из Австралия, не доказва, че Еванс Уайт не е отнел живота на Ингер Холтер. Изразяваш се малко заплетено, но схващаме идеята ти, Хоули, увери го Уоткинс и обобщи. Добре, банда. Издирваме изнасилвач и предполагаем, повтарям, предполагаем, убиец. Мак Кормак ще реши дали съставът на следствената група да се увеличи. До тогава за сега ангажираните ще работим с наличните факти.
Нещо ново, Кенсингтън. Понеже Холи пропусна сутрешната оперативка, ще повторя, попитах Робъртсън, хазяина на Ингерхолтер, дали името Еванс Уайт му говори нещо. Явно мъглата междувременно се е поразсеяла, защото се оказа, че го е чувал. След обед отиваме при него. Обади се и нашият добър приятел, шерифът на Нимбин. Въпросната Анджелин Хъчисън потвърдила, че е била при Еванс Уайт през двете денонощия, предшестващи откриването на трупа на Ингерхолтер. Хари изруга. Уоткинс плесна с ръце. Е, на работа, момчета. Да заковем копелето. Изрече последното с доза съмнение. На Хари му бе попадала информация, че краткосрочната памет на кучетата се равнява средно на 3 секунди, но при многократни повторения се удължава значително. Прословутият синдром на кучето на Павлов водил началото си от експерименти на руския физиолог Иван Павлов, чрез които изучавал така наречените условни рефлекси на нервната система. През известен период от време, преди да нахрани кучето, предмет на опитите му, той включвал звънец. Един ден звънецът прозвучал, но храната се забавила. Въпреки това панкреасът и стомахът на кучето отделяли храносмилателен сок. Едва ли звучи кой знае колко изненадващо, но за този експеримент присъдили Нобеловата награда по физиология и медицина на Павлов, защото неговите опити доказват, че многократните повторения усъвършенстват паметта на живите организми. Затова когато Ендрю за втори път в рамките на броени дни запрати с прецизен шут тасманийския дявол на Робъртсън в плета, с Хари имаха основания да считат, че този ритник ще се запечата по-дълготрайно в паметта на кучето. Следващия път, когато звярат на Робъртсън чуе чужди стъпки пред портата, вместо да освирепее, ще почувства болка в ребрата. Робъртсън ги покани в кухнята и им предложи бира. Ендрю прие, но Хари помоли за чаша минерална вода. И понеже домакинът не разполагаше с такава напитка, Хари посегна да се утеши с цигара. По-добре не дайте, спря го Робъртсън, когато Хари извади кутията. В тази сграда пушенето е забранено. Цигарите разболяват, аргументира се той и наля в чашата си половината съдържание на бутилката. Значи водите здравословен начин на живот. Да, потвърди Робъртсън и пропусна по край ушите си подигравателната нотка в гласа на Хари. В този дом не употребяваме тютюн и не консумираме месо и риба. Дишаме чист въздух и се храним с онова, което ни предоставя земята. И кучето ли е на такъв режим? Моето куче откутре не е вкусвало нито месо, нито риба. Може да се нарече истински лактовегетарианец, заяви стопанинът с нескрита гордост. Ето кое обяснява воинственото му настроение, промърмори Ендрю. Доколкото разбрахме, познавате Еванс Уайт, господин Робъртсън. Какво ще ни кажете за него? Хари извади бележник. Нямаше никакво намерение да си води записки, но опитът го бе научил, че бележник в ръцете на следователя вдъхва на свидетелите усещане за по-голямо значение на показанията им. Несъзнателно те предават видяното или чутото по-обстойно, отделят повече време, за да не допускат грешки в спомените си и се стремят да възстановят точно фактологията на събитията, часове, имена, места. Инспектор Кенсингтън ми се обади, за да ме пита кой е посещавал Ингерхолтер, докато е живяла под наем при мен. Отговорих, че когато се качих в стаята й, видях закачената на стената снимка и си спомних, че младият мъж с дете в скута ми е познат. Откъде? Идвал е тук два пъти в мое присъствие. Първия път се заключиха в стаята и близо две денонощия не излязоха. Тя беше много шумна. Притесних се съседите да не се възмутят и на дух музиката, за да не ги поставям в неудобно положение. Имам предвид Ингер и гаджето й. Макар да не останах с впечатлението, че се смущават. Втория път мъжът се отби само за малко и бързо си тръгна. Скараха ли се? Така мисля. Ще кажа на онази овца какъв негодник си. Крещеше Ингер. Заплаши и да издаде плановете му на някакъв мъж. Какъв мъж? Не запомних името. А коя може да е въпросната овца? Попита Ендрю. Старая се да не се бъркам в личния живот на наемателите ми, инспекторе. Отлична бира, господин Робъртсън. Коя е овцата? Ендрю сякаш изобщо не чу възражението на хазяина. А сега де? Проточено отвърна Робъртсън, докато очите му неспокойно шареха между двамата полицай. Опита се да се усмихне. Явно тази жена ще се окаже важна за разследването, а? Въпросът увисна във въздуха, но не задълго.
Ендрю тръщна бутилката върху масата и се надвеси над лицето на Робъртсън. Май прекалявате с гледането на телевизия. В реалния свят не става като по филмите. Бутам ви 100-доларова банкнота, вие ми прошепвате името и безмълвно се разотиваме поживо, поздраво. В реалния свят става друго. Викаме патрулка, тя се появява с вой на сирени, штракваме ви белезниците и ви отвеждаме, засрамен или не, под погледите на всичките ви съседи. Откарваме ви в участъка, тикват електрическа кружка в мутрата ви и ако не изплюете камъчето или адвокатът ви не се появи, ви затварят зад решетките за през нощта като предполагаем за подозрян. В реалния свят рискувате да ви подведат под отговорност за задържане на важна информация с цел прикриване на убийство. Това автоматично ви превръща в съучастник, а за такова провинение законът предвижда 6 години лишаване от свобода. Е, какво решавате, Робъртсън? Хазяинът пребледня и няколко пъти отвори уста, но не успя дори да гъкне. Приличаше на аквариумна рибка, току-що разбрала, че не само няма да получи дажбата си, ами и самата тя ще се превърне в нечия вечеря. Ама, аз не съм искал да. За последен път, коя е овцата? Според мен жената от снимката, която се отби. Коя снимка? Стои за Дингер и младия мъж на фотографията в стаята й. Дребна, мургава, с лента на главата. Познах я, защото се отби у нас преди няколко седмици да търси Ингер. Извиках Ингер и двете се заговориха на стълбите. Постепенно започнаха да повишават глас и избухна голям скандал. По едно време вратата се затръшна и Ингер тичешком се прибра в стаята си, обляна в сълзи. Повече не я видях. Ако обичате, донесете снимката, господин Робъртсън. Имам копия в кабинета си, но искам да я погледна още сега. Хазяинът се бе превърнал в олицетворение на услужливостта. Незабавно хукна към стаята на Ингер и се върна с снимката. Един бърз поглед бе достатъчен на Хари да установи за коя жена говори Робъртсън. Когато я видяхме, не случайно ми се стори позната, промърмори Хари. Малката самарянка. Възкликна смаян Ендрю. На бас, че истинското име е Анджелин Хъчисън. Тасманийският дявол не се виждаше, когато си тръгнаха. Питали си се защо всички те наричат инспекторе, детектив Кенсингтън? Полюбопитства Хари, след като се качиха в колата. Сигурно заради приветливото ми излъчване. Инспектор. Не ти ли звучи като добродушен чичко? Доволно му смигна Ендрю. Сърце не ми дава да ги поправям. Изкара се миловиден като плюшено мече. Засмя се Хари. Като мъничка кола. 6 години лишаване от свобода. Лъжец такъв. Импровизирах. 7 глава. Теранолиус, сводник и Ник Кейв. В Сидни валеше дъжд. Капките барабаняха по асфалта, пръските отскачаха по стените на сградите и за секунди се сливаха във вадички, а те пък се стичаха по ръбовете на тротуарите. Някои явно се бяха вслушали в сутрешната прогноза за времето и си бяха взели чадъри. Сега чадърите се разтваряха като огромни, разноцветни гугли на гъби. Ендрю и Хари спряха на червен светофар до Хайд парк. Спомняш ли си аборигена, който онази вечер седеше в парка Доди Олбъри? Попита Хари. В Грийн парк ли? Да. Опита се да те поздрави, но ти не му отвърна. Защо го подмина? Не го познавам. Светна зелено и Ендрю натисна силно гъста. Хари завари Ди Олбъри почти безлюден. Подранил си, отбеляза Биргита, която подреждаше измитите чаши по рафтовете. Защото се надявах преди голямата навалица да получа по-добро обслужване. Тук не отказваме питие на никого, тя щипна Хари по бузата. Какво да бъде? Едно кафе. Заведението черпи. Благодаря, съкровище. Съкровище. Така баща ми нарича мама, Биргита седна на една висока табуретка и се наведе към барплота. Всъщност би трябвало да се притесня, когато мъж, когато познавам по-малко от седмица, започва да се обръща към мен с галени именца. Хари вдъхна аромата й. Учените все още знаят твърде малко по въпроса как обонятелният център в мозъка обработва постъпващите нервни импулси в сетивни възприятия. Хари обаче не се вълнуваше толкова много от механизма. Просто знаеше, че усети ли уханието й, в главата и тялото му започват да се случват странни неща. Например, клепачите му се спускат наполовина над очите, ъглите на устните му се разтеглят в широка усмивка, а настроението му се повишава осезаемо. Не се притеснявай, успокои я той.
Не знаеш ли, че съкровище спада в категорията на безобидните обръщения? Дори не съм подозирала за съществуването на безобидни обръщения. Но ги има. Например, скъпа, миличка или сладурче. А кои са опасните? Ами кои? Мецано, пухчо, подобни лигави думички, все обръщения, които не са изтъркани и безлични, а отчитат индивидуалността на конкретния човек и са пропити с интимност. За по-силен ефект се произнасят носово, за да звучат глезено, както човек разговаря с малки деца. Чуеш ли такива думички, имаш всички основания да получиш клаустрофобия. Други примери хрумват ли ти? Какво стана с кафето ми? Биргита посегна да го плесне с парцала. После му наля кафе в голяма чаша. Докато стоеше гърбом към него, на Хари му се прииска да се пресегне и да докосне косите й. А сега ми разкажи края на историята от снощи, настоя Биргита, седна и сложи ръка върху неговата. Хари отпи от кафето и се огледа. Пое си дъх. Колегата ми се казваше Стиансен, Рони Стиансен. Хулиганско име, но той не си падаше по изцепките. Напротив, беше възпитано, отзивчиво момче и обичаше професията си, поне през повечето време. Погребението се състояло, докато съм бил на командно дишане. Прекият ми шеф в управлението дойде на свиждане и ми поднесе благопожеланията на началника на полицията в Осло. Още тогава трябваше да подуша задаващите се неприятности. Но понеже не бях близвал алкохол от 2 дни, се намирах в пълна дупка. Една медицинска сестра разкри схемата за внасяне на алкохол в стаята и премести съседа ми. Знам какво ти минава през ума, увери ме шефът. Избий си го от главата, чакате работа. Мислеше си, че кроя самоубийство. Грешеше. Вълнуваше ме само как да се здобия с пиячка. Шефът ми не е от хората, дето се церемонят много-много. Стиансен е мъртъв, съобщи ми без никакви предисловия той. Вече няма как да му помогнеш. Можеш единствено да помогнеш на себе си и на семейството си. И на нас. Прегледа ли пресата? Не, отвърнах, не съм чел абсолютно нищо, само слушам как баща ми чете на глас художествена литература, защото го помолих да не отваряме дума за злополуката. Шефът се зарадва, мълчанието ми по случая значително улеснявало нещата. Защото всъщност не ти си седял зад вулана. Или казано по друг начин, по време на инцидента не е шофирал полицай в нетрезво състояние. Попита дали схващам и поясни. Карл е Стиансен, онзи от 2 мани, чиято алкохолна проба е излязла отрицателна. Показа ми броевете на ежедневниците от няколко седмици назад. Макар и с още замъглено зрение, успях да прочета. Според публикуваната информация шофьорът на полицейския автомобил загинал на място, а колегата му на пасажерската седалка получил тежки травми. Но нали аз шофирах, възразих. Не ми се вярва да си бил ти. Откриха те на задната седалка, аргументира се шефът. Имай предвид, че вследствие от катастрофата ти претърпя сериозно комоцио. Обзалагам се, че не си спомняш нищо от цялата гонка. Отлично схванах на къде бие, разбира се. Пресата се интересува само от кръвната проба на водача, а щом тя не е показала наличие на забранени вещества, никой няма да тръгне да се занимава с резултатите от моята. Инцидентът и без друго бе опетнил достатъчно обществения престиж на органите на реда. Между веждите на Биргита се бе врязала дълбока бръчка и придаваше възмутен вид. Как им е дало сърце да излъжат родителите на Стиансен, че синът им е управлявал колата? Какво бездушие? Как? Ще повторя, в нашата гилдия солидарността се ползва с особена почит. Често колегиалността взема връх над всички други съображения. Но е възможно в конкретния случай версията, поднесена на семейство Стиансен, да е направила болката им по-поносима. Шефът е представил нещата така. Стиансен е предприел премерен риск в преследването на предполагаем наркопрестъпник и убиец, а в нашата професия никой не е застрахован от злополука. Момчето в другия автомобил все пак е шофирало съвсем отскоро и навярно по-опитен водач на негово място би реагирал съвсем различно и не би изскочил пред полицейска кола. Да не забравяме, че бяхме пуснали сирена. И сте летели с 110 км в час. В зона, където максимално допустимата скорост е 50. Съгласен съм, няма в какво да упрекнем хлапето. Цялата работа опираше до аргументите на шефа. Какво ще постигнем, ако съобщим на родителите на Стиансен, че синът им се е возил на седалката до шофьора?
Да не би да се почувстват по-добре, ако синът им остане в историята като полицай, който не е попречил на пиян колега да шофира? Шефът ми повтаряше аргументите си до втръсване. Накрая главата ме цепеше до пръсване, наведох се над леглото и започнах да повръщам зелен бълвоч. На следващия ден ме посетиха родителите на Стиан Сен заедно с по-малката му сестра. Донесоха ми цветя и ми пожелаха бързо възстановяване. Бащата сподели колко се самообвинява, задето не е взел мерки срещу безразсъдното шофиране на сина си. Разридах се като малко дете. Всяка секунда ми се струваше по-мъчителна от екзекуция. Прекараха при мен повече от час. Божичко, какво им каза? Нищо. Оставих ги те да говорят. За Рони, какви планове имал, какво искал да постигне, за приятелката му, която следвала в САЩ, колко често ме споменавал като съвестен полицай и добър приятел, на когото можел да разчита. Какво стана после? В болницата ме държаха 2 месеца. Шефът се отби още няколко пъти. Веднъж пак настоя да си избия глупостите от главата. Тогава обаче съветът му дойде на време, защото наистина исках да умра. В покриването на истината открих известна доза алтруизъм и не лъжата сама по себе си ми тежеше най-много, а фактът, че отървах собствената си кожа. Може да звучи странно и доста съм разсъждавал по въпроса, затова ще се обоснова по-подробно. През 50-те години Чарлз Ван Дорен, млад университетски преподавател, се прочул из САЩ с великолепното си представяне в състезателна викторина, излъчвана по телевизионните канали с национално покритие. Седмица след седмица Ван Дорен отстранявал опонентите си. Част от въпросите били изключително трудни и зрителите онемявали от възхищение пред този мъж, тъй компетентен във всякакви области. В пощенската му кутия завалели предложения за брак, основали му фен-клуб, а за лекциите му в университета аудиториите се пълнели до последното място. Накрая той сам предизвикал публично изслушване и огласил, че продуцентите на предаването са му предоставяли предварително всички въпроси. Попитали го защо е разобличил измамата. Вместо отговор им разказал за свако си, който бил признал на съпругата си, лелята на Ван Дорен, че я изневерил. Откровенията му предизвикали известни сътресения в семейството и Ван Дорен го попитал защо не си е замълчал. От забежката му били изминали няколко години, а и той вече не поддържал никакъв контакт с мимолетната си тръпка. Свако му отвърнал, че най-големи терзания му причинила не самата изневяра, а вероятността да се измъкне безнаказано. Ето това не успял да понесе. Чарлз Ван Дорен действал по същите подбуди. Според мен, когато съзнава каква низост е извършил, човек изпитва потребност да си понесе последствията. Аз лично копнеех да ме накажат, да ме бичуват, да ме измъчват, да ме унижават. Бях готов на всякакво страдание, само и само да си изкупя вината. Ала нямаше кой да ме накаже. Не можеха дори да ме изритат от службата, нали в официалното съобщение ме изкараха трезвен. Полицейският началник ме награди с писмена похвала, задето съм проявил самоотверженост и съм понесъл тежки травми. Затова реших да се само накажа. Наложих си най-суровото наказание, да продължа да живея и да спра пиенето. В бара заприиждаха клиенти. Биргита даде знак, че след малко ще им обърне внимание. А после? Стъпих си на краката, върнах се на работа. Оставах в службата до среднощ. Тренирах. Вървях. Четях художествена и юридическа литература. Престанах да се виждам с хора, които ми влияят зле. Впрочем с всякакви приятели, или с онези, които ми бяха останали, след като алкохолът взе надмощие. И аз не знам защо. Предприех нещо като мащабна инвентаризация. Исках да изкореня всичко от някогашния си живот, и хубавото, и лошото. Един ден седнах и се обадих на всички свои познати с съобщението. Здрасти, не можем да се виждаме повече. Беше ми приятно да се познаваме. Повечето уважиха избора ми. Една част вероятно дори са се зарадвали. Други ме упрекнаха, че съм се изолирал. Може и да са били прави. През последните 3 години основната ми компания е сестра ми. А жените? Хари погледна към струпалите се до бар плота клиенти. 2-3 започваха да губят търпение. Това е друга история, пак толкова дълга. И стара. След катастрофата не съм преживявал връзки, които си струва да се споменат. Превърнах се във вълк единак, погълнат от терзанията си. Или пък, знам ли? Може би пиян съм изглеждал по-чаровен. Хари се позасмя и си наля още мляко в кафето.
Защо те изпратиха тук? Някои хора от началството вероятно смятат, че все още не съм съвсем за изхвърляне. Или искат с това задание да проверят доколко умея да работя под натиск. Подочух, че ако се справя, без да отцапам пейзажа, вкъщи ще се отворят нови възможности. А ти смяташ това за важно? Е, всъщност, малко неща заслужават да се нарекат наистина важни, свираме не Хари и посочи опашката до бара. Определено не държа на кариерата си толкова, колкото тези момчета държат час по-скоро да си поръчат нещо за пиене. Звезда, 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 Биргита отиде да обслужи клиентите. Хари продължи да разбърква кафето си. Загледа се в телевизора на драфтовете. Излъчваха новини. Съобщаваха за група аборигени, предявили претенции към определена територия. В съгласие с новите изменения, внесени в Закона за правата на коренното население на Австралия. Значи справедливостта най-сетне ще възтържествува, чу се глас зад Хари. Обърна се. Първоначално не позна дългокраката, напудрена с бронзан жена с груби черти и руса, бухнала перука. Но после забеляза топчестия нос и раздалечените предни зъби. Клоунът. Ото. Ото рехтнагя в целия си блясък, хубавецо. Едно име лошото на тези токчета, стърча над мъжете, по които си падам. Аз предпочитам по-високи кавалери. Може ли? Той седна на съседната висока табуретка. Каква е твоята отрова? Попита Хари и се опита да привлече вниманието на заетата Биргита. Спокойно, тя знае. Хари му предложи цигара, а той я взе, без да му благодари, и я постави в розово цигаре. Хари му поднесе огънче, а то смукна дълбоко от цигарата, бузите му хлътнаха, докато гледаше Хари с недвусмислен пламък в очите. Мини-жупът се впиваше в елегантните му бедра, обути в мрежести чорапи. Хари се принуди да признае пред себе си, че превъплъщението на клоуна е истински шедьовър. Ото в ролята на Драг Куин 10 излъчваше повече женственост от повечето жени, с които Хари се сблъскваше в съвременния свят. Хари посочи телевизионния екран. Какво имаш предвид, като каза, че справедливостта ще възтържествува? Не си ли чувал за Теранолиус? За Еди Мабо? Хари поклати глава. Ото заобли устни, сякаш се готвеше да прави орална любов, оттам избликнаха две плътни облачета дим и се понесоха бавно във въздуха. Теранолиус е прелюбопитно понятие. Британците го измислили, когато стъпили на австралийска земя и установили, че тук няма много обработваеми площи. Аборигените били полуномадски народ, прехранвали се с лов и риболов и диворасли и дивни растения. И само защото туземците не стояли по цял ден надвесени над картофени ниви, британските нашественици ги набедили за примитиви. Според тях земеделието се явявало задължителен стадий в развитието на всяка цивилизация. Забравяли факта, че първите чужди заселници по тези земи едва не умрели от глад, след като се опитали да се препитават от добивите на неплодородната почва. Аборигените, от своя страна, познавали местната природа отлично, през различните сезони се установявали където има храна и живеели във видимо изобилие. Капитан Кук ги нарекал най-щастливите хора, които е виждал. Чисто и просто не им се налагало да обработват земята. Ала понеже аборигените не били уседнали, британците решили, че тази страна не принадлежи никому. Нарекли я Теранолиус, ничия земя. И съгласно едноименния принцип, принципа на Теранолиус, британците издали на новите заселници актове за собственост на владенията им, без да вземат под внимание мнението на аборигените. Нали те нямали никакви права за собственост върху земята? Биргита постави голяма маргарита пред Ото. Преди няколко години Еди Мабо, жител на островите Торес, предизвика статуквото. Оспори принципа за Теранолиус и заяви, че по време на заселничеството си на континента британците неправомерно са откраднали земя, принадлежаща на аборигените. През 1992 година Върховният съд отсъди в полза на Мабо и постанови, че по закон Австралия принадлежи на коренните жители. В издадената от Върховния арбитраж присъда се посочва, че аборигените имат пълното право да предявяват претенции към собствеността над земите, от които са се препитавали и които са населявали преди нашествието на белите заселници. Съдебното решение, разбира се, предизвика буря от недоволство и мнозина светлокожи надигнаха възмутено глас, защото се изплашиха да не загубят поземлените си владения. А сега какво става?
Ото отпи голяма глътка от коктейлната чаша, поръсена с сол по ръба, намръщи се, все едно му бяха поднесли оцет и внимателно си избърса устата с салфетка. Ами какво? Решението не подлежи на обжалване. Нормативната уредба за правата на коренното население е приета от парламента, но властите не я прилагат в цялата й строгост. Не се е случвало да отнемат земята на малоимотен земеделец. Постепенно паниката се поуталожи. Как се набутах в тази ситуация, да седя в бар и да слушам как някакъв травестит ме просвещава на тема австралийска политика. Изведнъж Хари се почувства горе-долу като Харисън Форд в сцена от филма Междузвездни войни. Прекъснаха новините и на екрана се появиха усмихнати австралийци в фланелен ризи и с кожени шапки. Рекламираха марка бира, чието най-голямо достоинство очевидно беше, че е горда да е австралийска. На здраве за Теранолиус, вдигна чашата си Хари. На здраве, хубавецо. О, за малко да забравя. Следващата седмица ще се състои премиерата на най-новия ни спектакъл в театър Сейнт Джордж на Бондай Бич. Настоявам двамата с Ендрю да присъствате. Вземете когото пожелаете и запазете най-бурните аплодисменти за моето изпълнение. Хари се поклони ниско и благодари за трите билета, които Ото му подаде с кокетно разперени пръсти. На път към Кингс Крос Хари прекоси Грин Парк и инстинктивно потърси с поглед сивия абориген, но тази вечер под мъждивата светлина от лампите в парка седяха само двама белолики пияници. Облаците от порано през деня се бяха разнесли, в небесните висини грееха звезди. Наложи се Хари да мине между двама мъже, които се караха. Застанали от двете страни на тротуара, те си разменяха гневни реплики. Изобщо не ме предупреди, че няма да се прибираш цяла нощ. Кресна единият стънък, задавен глас. Пред виетнамски ресторант сервитьор се бе облегнал на стената с цигара в ръка, видимо вече изтощен от работа. По Дарлингхърст Роуд се точеха колони от автомобили и хора. На ъгъла с Бейсуотер Роуд Ендрю дъвчеше братвурст. Пристигаш точно на минутата. Като истински германец. Германия се намира. Немците са тевтонци. Ти си северногерманец. Дори външният ти вид го доказва. Да не отричаш расата си, момче. Хари се изкуши да му отвърне със същия въпрос, но се въздържа. Ендрю се намираше в превъзходно настроение. Ще започнем с мои познати. С Хари единодушно решиха да подхванат търсенето на прословутата игла в средата на купата сено, т.е. сред проститутките по Дарлингхърст Роуд. Не беше никак трудно човек да ги различи. Самият Хари вече познаваше 2-3. Монгаби, мой човек, как върви бизнесът? Ендрю спря да поздрави окичен седри бижутата мнокош мъж в втелен костюм. Ти ли си, тука? Ах ти, полов атлет такъв. В устата на Монгаби проблесна златен зъб. Да ти кажа, не се оплаквам. И този ако не е сводник? Прецени го Хари. Хари, запознай се с Теди Монгаби, най-закоравелия сводник в Сидни. В бранша е от 20 години и още кръстосва улиците заедно с питомките си. Не си ли вече стар за тази работа, Теди? Онзи разпери ръце с широка усмивка. Тук се чувствам добре, тука. В центъра на събитията. Затвориш ли се в кабинет, бързо ще изгубиш и поглед върху общата картина и контрола над положението. А в нашия бранш контролът е най-важното. Хората са като кучетата. Неконтролираното куче е нещастно. А нещастните кучета хапят. Щом казваш, Теди? Виж, много ми се ще да си поговорим с 2-3 от твоите момичета. Издирваме един злодей. Не е изключено да се е навъртал наоколо. Дадено. Кажи само коя да извикам. Сандра тук ли е? Сандра е тук непрекъснато. Сигурен ли си, че ти трябва само за приказки? Да, от друго няма нужда. Ще седнем в Паладиум. Ще я пратиш ли да се отбие за малко? Пред заведението викач приканваше с окуражителни, цинични реплики минувачите да влязат. Щом видя Ендрю, мъжът просия. Двамата размениха няколко думи и викачът ги пропусна по край касата. Тясно стълбище се спускаше към подземие, където се помещаваше сумрачен стриптиз клуб. Шепа мъже седяха до масите в очакване на следващото шоу. Хари и Ендрю намериха свободно сепаре в дъното на заведението. Тук всички те познават. Подпита го Хари. Всички, които имат полза от познанството си с мен, или аз имам полза от познанството си с тях. Навярно и полицията в Осло съжителства в подобна симбиоза с подземния свят, а? Да, но ми се струва,
че поддържаш по-сърдечни контакти с твоите хора от андърграунда, отколкото ние. Ендрю се разсмя. Изпитвам известно родство с тях. Ако не ме бяха взели в полицията, вероятно и аз щях да попадна в този бранш. Черен мини-жуп на високи ботуши засли забавно по стълбите. Под черната къса коса надничаше тежък, замрежен поглед. Жената се приближи до масата им. Ендрю издърпа един стол. Сандра, това е Хари Хоули. Сериозно. Тя се усмихна накриво с сочните си на червени устни. Липсваше един кучешки зъб. Хари пое студената й, мъртвешки бледа ръка. Това момиче му се стори познато. Навярно я бе мяркал вечерно време по Дарлингхърст Роуд, само че с различен грим и в друг туалет. По какъв повод ме търсите? Бандит или издирваш, Кенсингтън? И то много особен бандит, Сандра. Обича да души с голи ръце. Да ти звучи познато? Познато. Половината от клиентите ни отговарят на това описание. Нарани ли е някого? Доста жени. А фатално са завършили срещите му с онези от жертвите, успели да го идентифицират, отвърна Хари. Да си виждала някъде този тип. И показа снимка на Еванс Уайт. Не, тя изобщо не погледна снимката и се обърна към Ендрю. Този откъде се появи, Кенсингтън? От Норвегия е, полицай. Сестра му е работела в Дьолбъри. Миналата седмица я намериха изнасилена и убита. На 23 години. Хари си е взел отпуск и е пропътувал разстоянието до тук, за да открие виновника. Моите съболезнования, едва сега Сандра огледа снимката. Да. Какво имаш предвид? Оживи се Хари. Да, виждала съм го. А, познаваш ли го? Не, но съм го засичала да се мотае по Дарлингхърст Роуд. Нямам представа какви ги върши, но ми е познат по физиономия. Мога да поразпитам. Много ще сме ти благодарни. Сандра, увери я Хари. Тя се усмихна. Трябва да се връщам на работа, момчета. Е, доскоро. И тя изчезна по същия път, по който бе дошла. Супер! Възкликна Хари. Супер! Само защото някой го е видял в Кингс Крос. Не е забранено да се шляеш по Дарлингхърст Роуд, нито да чукаш проститутки. Каквото и да казва законът, това отдавна не се смята за престъпление. Не го ли усещаш, Ендрю? В Сидни живеят 4 милиона души, а тя е видяла онзи, когато сме взели на прицел. Това, разбира се, не доказва нищо, но е знак, нали? Не усещаш ли, че напипахме гореща следа? Спряха музиката, затъмниха осветлението. Гостите на заведението насочиха вниманието си към сцената. На Еванс Уайт ли залагаш? Да, кимна Хари. Всяка фибра от тялото ми крещи името му. Интуицията ми го подсказва. Интуиция. Шестото чувство не е вятър работа, Ендрю. Замисли се. Замислям се, но не долавям интуицията ми да работи. Ако обичаш, обясни ми как функционира твоето шесто чувство. Ами как? Хари погледна Ендрю, за да провери дали австралиецът не го занася. Ендрю обаче го гледаше с неподправено любопитство. Интуицията е просто съвкупност от целия опит, натрупан от човека. Аз го виждам така, всичко, което си преживял, което знаеш, което си мислиш, че знаеш, и което не знаеш, се спотайва в подсъзнанието ти и дреме. По принцип човек не усеща присъствието на полузаспалото животно. То просто дебне, похърква и попива нови впечатления. От време на време обаче премигва, протяга се и ти съобщава. Ей, това съм го виждал някъде. Намеква ти как да подредиш цялостния пъзел. Красиво, Хоули. Сигурен ли си обаче, че това твое спящо животно забелязва всички подробности от картината? Кръгозорът зависи от местоположението ти и перспективата. Какво имаш предвид? Вземи, например, съзвездията. В Норвегия виждаш същите звезди, които греят и над Австралия, но понеже сега се намираш в южното полукълбо, все едно си се обърнал с главата надолу, нали? Затова виждаш всички съзвездия наобратно. Ако не съобразиш този факт, ще се объркаш. Наобратно. Да, Ендрю изгаси пурата си. От часовете в училище съм запомнил, че вие в Австралия виждате съвсем различно небе от нас. Тук земното кълбо скрива звездите, които нощем наблюдаваме над Норвегия. Може и така да е, без капка смущение се съгласи Ендрю. Така или иначе, всичко е въпрос на гледна точка. И следователно е относително. Именно за това нещата са толкова сложни. От сцената се разнесе съскане и заприижда бял дим.
В следващия миг се отсвети в червено, а от тон колоните зазвучаха цигулки. Жена в семпла рокля и мъж в панталон и бяла риза изплуваха от дима. Хари бе чувал тази мелодия и преди, от слушалките на съседа му по място в самолета. Човекът я въртя по целия път от Лондон до Сидни. Ала чак сега Хари се заслуша в текста. Женският вокал разказваше, че я наричали дивата роза, без да знае защо. Девичият глас влизаше в ярък контраст с плътния нисък мъжки тембър. Ден първо римско кист Хъргидбай. Сет ол бюти и мъст дай. Първо римско бенд дал нант планта тей роз битуин хъртиит. 11. Хари сънуваше звезди и жълто кафяви змии. Леко почукване по вратата на хотелската му стая го събуди. За миг полежа неподвижно и се запита дали е доволен. Пак валеше дъжд и водосточната тръба под прозореца му пееше. Той стана, гол, и отвори широко вратата с надежда на бъбващата му ерекция да не остане незабелязана. Биргита се засмя изненадано и скочи в обятията му. Косата й капеше. Нали каза към три, напомни и Хари, ушким сърдит. Клиентите не искаха да си ходят, тя повдигна луничавото си лице към него. Влюбен съм в теб, лудо, невъздържано и разтърсващо, прошепна той и обхвана здраво главата й. Знам, увери го сериозно тя и обви пулсиращия му член с мократа си студена ръка. Ей, това за мен ли е? Хари стоеше до прозореца, пиеше портокалов сок от минибара и гледаше небето. Облаците се бяха разнесли, а някой сякаш бе продупчил звилица кадифената небесна покривка и от процепите се процеждаше божествена светлина. Какво мислиш за травеститите? Попита Биргита от леглото. Ото ли имаш предвид? И него в частност, и изобщо. Хари се позасмя под мустак. Харесва ми арогантната нотка в стила му. Спуснатите клепачи, начупените физиономии. Досадата от живота. Той пресъздава атмосферата на меланхолично кабаре, в което флиртува с всичко и всички. Повърхностен, автопародиен флирт. И на теб това ти допада. Харесва ми бунтарството му, олицетворява онова, което мнозинството ненавижда. А именно. Слабост, уязвимост. Австралийците се тупат в гърдите колко са либерални. Може и да е вярно. Но доколкото разбирам, идеалът им е честният, просто устроен и много отруден австралиец с ведър нрав и доза патриотизъм. Трубло. Какво? Наричат го трубло. Или фердинкум. Ще рече неподправен, простонароден. А зад фасадата на този простодушен менталитет е лесно да скриеш какви ли не мерзости. Ото, от своя страна, при всичките му карикатурни трофила, представляващи съблазнителното, подражателското и фалшивото, е най-автентичното, което съм виждал тук. Разголен, раним и неподправен. Мен ако питаш, ми звучиш изцяло в тон с така модерната политическа коректност. Хари Хоули, пръв приятел на гейовете, Биргита явно беше в заядливо настроение. Но звучи някак хубаво, нали? Хари легна, погледна я и премига с невинните си сини очи. Много се радвам, че нямате желание да го правим пак, госпожице. Утре ни предстои ранно ставане. Говориш така само за да ме възбудиш, отвърна Биргита и двамата се нахвърлиха един върху друг като разгонени язовци. Осма глава, симпатична проститутка, странен датчанин и крикет. Хари откри Сандра пред Дезголгол. Стоеше на тротуара и оглеждаше малкото си кралство в Кингс Крос. Изморените и крака едва се крепяха върху високите токчета. Беше скръстила ръце, държеше цигара и гледаше сънено като спящата красавица, едновременно подканящо и отблъскващо. С две думи, по нищо не се отличаваше от проститутките в коя да е част от света. Добро утро, поздрави Хари. Помниш ли ме? Попита той, след като не долови признаци на просветление в погледа й. Тя изви нагоре ъглите на устата си, предполагаема усмивка. Разбира се, миличък. Да вървим. Аз съм Хоули, полицаят. Сандра присви очи. Ти ли си бил? Сутрин рано лещите ми нещо сдават багажа. Сигурно заради автомобилните газове. Да те почерпя с кафе. Предложи учтиво Хари. Тя свира мене. И без това тук е пълно затишие. Мисля да затварям сергията. Неочаквано на вратата на стриптиз клуба се появи Теди Монгаби. Дъвчеше кибрите на клечка. Кимна сухо на Хари. Как го приемат родителите ти? Попита Сандра, когато кафето пристигна. Бяха се настанили в редовната закусвалня на Хари, Бърбен енд Биф. Сервитьорът бе запомнил дежурната поръчка на Хари, яйца по-бенедиктински, картофени крокети и кафе Лайт Флат.
Сандра го предпочиташе черно. Моля. Не разбра Хари. Случката с сестра ти. А, да. Хари отпи от кафето, за да спечели малко време. Ами приемат го, както може да се очаква. Благодаря за загрижеността. Живеем в кошмарен свят. Слънцето още не се бе издигнало над покривите по Дарлингхърст Роуд, но по лазурно-синьото небе вече се гонеха няколко кръгли бели облака. Гледката напомняше тапет в детска стая. Но какво от това, щом светът беше толкова жесток? Поговорих с част от момичетата, извести Сандра. Уайт пласира спиит 12 и киселина. Някои проститутки купуват от него, но не е ходил при никоя като клиент. Навярно не му трябва да си плаща, за да удовлетворява потребностите си. Необходимостта от секс е едно, засмя се Сандра. А потребността от платен секс – съвсем друго. За много мъже именно това е тръпката. Ние умеем неща, които вкъщи няма как да получиш. Вярвай ми. Хари вдигна глава. Сандра го гледаше право в очите. Пелената, която допреди малко се спускаше пред погледа й, се вдигна за миг. Хари вярваше напълно. Попитали за датите, които ти казах? Едно от момичетата купило киселина от него вечерта преди да открият сестра ти. Хари остави чашата на масата толкова рязко, че кафето се разплиска и се надвеси над масата. Къде да намеря това момиче? Избъбри шепнешком той. Може ли да разчитам на думата й? Пълните на червени устни на Сандра се разтеглиха в широка усмивка. На мястото на липсващия кучешки зъбзи на тъмна дупка. Както казах, тя си е купила киселина. ЛСД е забранена субстанция в Австралия. Не може да говориш с нея. Колкото до втория ти въпрос, дали може да се вярва на наркоманка, което взема киселина. Сандра вдигна рамене. Само ти предавам нейните думи. Да го кажем така, тя не винаги е наясно кой ден от седмицата е. В залата за оперативки цареше нажежена атмосфера. Дори вентилаторът бръмчеше по-плътно от обикновено. Съжалявам, Хоули. Ще трябва да зарежем Уайт. Липсва мотив, а и приятелката му потвърди, че по време на убийството се е намирал в Пимбин, отбеляза Уоткинс. Не чухте ли какво ви казах? Повиши глас Хари. Анджелин Хъчинсън е на спит и дявол знае още какво. Бременна е, най-вероятно именно от Еванс Уайт. За Бога, хора, той я снабдява с дрога. За нея Уайт е все и вся. Хъчинсън ще наговори какви ли не лъжи, само и само да му спаси кожата. Говорихме с хазяина на Ингер Холтер. Хъчинсън я мразила и определено е имала основания. Холтер е била на път да отмъкне златната и кокошка. А дали да не проучим по-подробно въпросната госпожица Хъчинсън? Предложи ли би? При нея съзираме ясен мотив. Може тя да се нуждае от Уайт за алиби, вместо обратното. Нали ви казвам, че Уайт лъже? Видели са го в Сидни в деня, преди да открият Ингер Холтер. Хари стана и започна да снове напред-назад, доколкото му позволяваше тясната стая. Видяла го е проститутка, която се друса с ЛСД и която вероятно изобщо няма да се съгласи да излезе на светло, натърти Уоткинс и се обърна към Йонг. Какво казаха самолетните компании? Полицаите от Нимбин лично са засекли Уайт по главната улица 3 дни преди убийството. Нито Ансет, нито Кантас откриха името му в списъците с пасажери в периода между въпросния ден и деня на убийството. Това не означава нищо, избоботи ли би. Никой наркодилър не пътува с истинската си самоличност. А не е изключено да се е придвижил с влак. Или с кола, ако е разполагал с достатъчно време. Хари се сгорещи. Повтарям, според американско статистическо проучване 70% от всички жертви на убийство познават извършителя. И въпреки това ние хвърляме всичките си сили в издирването на сериен убиец, макар да ни е пределно ясно, че имаме по-големи шансове да спечелим от лотарията, отколкото да го открием. Нека вложим усилия там, където шансовете са на наша страна. Набелязахме за подозрян, срещу когото сочат немалко улики. Сега трябва да го поразтърсим. Да действаме, докато следите са още пресни. Да го приберем в ареста и да размахаме пред лицето му всички улики, които ни дават основания да го привлечем като обвиняем. Да го подтикнем да стъпи на криво. В момента Уайт се намира в твърде изгодна позиция, защото разследването се закучи яко. Хе-ме. Няма да изглежда никак добре, ако виновникът се окаже човек, който през цялото време е бил под носа ни, а ние изобщо не сме предприели никакви мерки, за разсъждава на глас Уоткинс.
В същия миг вратата се отвори и влезе Ендрю. Добър ден, колеги. Прощавайте за закъснението. Но все някой трябва да бдинат сигурността по улиците. Какво става, шефе? Бръчките по челото ти са дълбоки колкото долината, Джеймисън. Уоткинс въздъхна. Умуваме доколко оправдано би било известно пренасочване на ресурсите, да изоставим за малко версията за сериен убиец и да съсредоточим усилията си върху Еванс Уайт. Или Анджелин Хъчинсън. Според Холи алибито им издиша. Ендрю се засмя и извади ябълка от джоба си. Много ми се ще да видя как бременно момиче с тегло 45 кг ще удуши снежна скандинавска матрона, а после ще я изнасили. Просто предположение, смотолеви Уоткинс. Колкото до Еванс Уайт, забравете, Ендрю избърса ябълката в ръкава на якето си. Защо? Говорих с мой информатор. В деня на убийството е бил в Нимбин, за да се запаси с известно количество трева. Чул за качествената стока на Еванс Уайт. И? Пропуснали обаче да го предупредят, че Уайт не търгува в дома си и моят човек се разкарал до имението му. Разгневеният стопанин, с карабина под мишница, го прогонил. Показах му снимка на Уайт. Съжалявам, но без съмнение Еванс Уайт се е намирал в Нимбин в деня на убийството. В стаята се възцари тишина. Нарушаваше я само бръмченето на вентилатора и хрускането, когато Ендрю отхапа голямо парче ябълка. И пак сме в изходна позиция, въздъхна Уоткинс. Хари и Биргита се уговориха да се срещнат до операта в 5 след обед за чаша кафе, преди тя да отиде на работа. Кафенето обаче се оказа затворено. Заради балетен спектакъл, уточняваше оставената бележка. Все изниква нещо непредвидено, изкоментира Биргита. Застанаха до парапета и се загледаха към предградието Кирибилина от срещния бряг. Ръждясала, грозна лодка с руски флаг се плъзна по водата и продължи към Порт Джаксън. Наклонените бели платна изобщо не помръдваха. А сега какво ще правиш? Попита тя. Тук вече нямам работа. Ковчегът на Ингер Холтер пътува към Норвегия. Днес ми се обадиха от погребалната агенция. Посолството е уредило въздушния транспорт. Използваха специализирания медицински термин МОРС, ще рече труп. Една норвежка поговорка гласи, че любимото дете има много имена, но явно и смъртта има. Кога заминаваш? Когато всички, с които Ингер Холтер доказано е поддържала контакт, са извън подозрение. Утре ще разговарям с Мак Кормак. Най-вероятно ще тръгна преди уикенда, ако не изникне конкретна следа. Разследването най-вероятно ще се проточи и сме се разбрали с посолството да ни държи в течение и занапред. Биргита кимна. До тях застана група японски туристи. Жуженето на фотоапарати се смеси с какофонията от бърборенето им, крясъците на чайките и бръмчащите мотори на минаващи лодки. Впрочем, знаеш ли, че архитектът на операта в Сидни си тръгнал, преди да я завършат? Попита неочаквано Биргита. Грандиозният проект глътнал повече средства от предвиденото и по време на най-напечения етап от строежа датският архитект Йорн Утсон зарязал начинанието и се върнал у дома, в знак на протест. Знам, кимна Хари. Обсъждахме го с теб последния път, когато бяхме тук. Представи си какво е да изоставиш нещо започнато, нещо, в чието успешно осъществяване си убеден. Лично аз не бих го направила. Хари предложи на Биргита да я придружи пеша до бара, вместо тя да взема автобус. Докато се изкачваха по Оксфорд Стрийт към Падингтън, нямаха какво да си кажат и вървяха мълчаливо. Чу се тътен от далечна гръмотевица и Хари вдигна изненадан очи към безоблачното синьо небе. На ъгъла между две сгради стоеше прошарен, изискан господин, облечен в безупречен костюм. Върху табелата, провесена на гърдите му, пишеше: «Тайните служби ми отнеха работата и дома и съсипаха живота ми. Официално те не съществуват, нямат адрес или телефонен номер и не се споменават като перо в държавния бюджет. Мислят си, че няма как да бъдат подведени под съдебна отговорност. Помогнете ми да открия тези подлеци и да ги осъдя за безчинствата им. Подпишете тук или дарете средства». Той вдигна тетрадка, гъсто изписана с хорски инициали. Подминаха магазин за грамофонни плочи и повлиян от внезапен подтик, Хари спря и влезе. Зад тезгяха в сумрачното помещение стоеше мъж с слънчеви очила. Хари го попита дали продава някой от албумите на Ник Кейв. Е, как? Нали е австралиец, отвърна продавачът и си свали очилата. На челото си имаше татуиран орел. Интересуваме един дует.
Пее се за Дива Роза. Знам, сещам се. Where the Wild Roses Grow от албума Murder Ballads. И парчето, и цялата тава са пълен буклук. По-добре купете някой друг негов албум. Мъжът пак си сложи очилата и се изгуби навътре. Хари премига озадачен. Какво е специалното на тази песен? Поинтересува се Биргита, когато излязоха на улицата. Явно нищо, засмя се Хари. Продавачът го бе развеселил. Кейф и дуетната му партньорка пеят за убийство. От устата им звучи красиво, почти като любовно обяснение, но нали чу познавача. Парчето било пълен буклук, не спря да се смее той. Този град започва да ми харесва. Продължиха напред. Хари огледа цялото протежение на улицата. По Оксфорд Стрит бяха кажи речи единствената двойка от разнополови партньори. Биргита го хвана за ръка. Трябваше да присъстваш на гей парада по времето на Марди Гра 13. Шествието прекосява Оксфорд Стрит. По данни от миналата година участвали повече от 500 000 души от цяла Австралия. Беше грандиозно събитие. Улицата на гейовете и лесбийките. Чак сега Хари забеляза дрехите, изложени по витрините, латекс, кожа, плътно прилепващи блузки и миниатюрни копринени бикини, ципове и шипове. Но всички туалети и аксесуари бяха издържани в изискан стил и лишени от потната вулгарност, която пропиваше стриптиз клубовете в Кингс Крос. Когато бях дете, един от съседите ни беше гей, подхвана Хари. Някъде към 40 годишен, живееше сам и всички в махалата знаеха, че е хомосексуалист. Зимно време го замеряхме с снежни топки, подвиквахме му мека китка и хуквахме колкото ни държат краката, убедени, че ако ни настигне, ще ни го навре отзад. Той обаче дори не ни подгонваше. Само нахлупваше шапката по-ниско на душите си и се прибираше в къщата. Един ден просто се изнесе от нашия квартал. Нищо лошо не ми е сторил и винаги съм се питал защо съм го мразил толкова. Хората се страхуват от онова, което не разбират. И мразят онова, от което се страхуват. Каква си ми умница? Биргита го тупна с юмрук в корема, а той се строполи театрално на тротуара с вик. Тя се засмя и го помоли да не прави сцени. Хари стана и я настигна. Надявам се този наш съсед да се е преместил тук. След като се сбогува с Биргита, Хари с удивление установи, че всяка раздяла с нея, независимо дали по-кратка или по-дълга, той възприема като сбогуване, Хари застана на близката автобусна спирка. Пред него стоеше момче с норвежкото знаме, щамповано върху раницата. Хари тък му се чудеше дали да го заговори, когато автобусът пристигна. Шофьорът изпъшка при вида на 20-доларовата банкнота. Значи не можа да намериш 50 ачка, а? Саркастично попита той. Ако имах, сега щях да ти я завра отзад, шибаняко, отвърна Хари на отчетлив норвежки, като продължаваше да се усмихва невинно. Шофьорът изобщо не хаеше какво му отговарят. Връчи му рестото с злобно присвити очи. Хари възнамеряваше да мине по маршрута на Ингерхолтерф на вечерието на убийството й. Не че австралийските му колеги вече не го бяха обходили, Либи и Йонг се бяха отбили в баровете и ресторантите по пътния отрязък до квартирата и бяха показали снимката и навсякъде, но без резултат. Хари се опита да навие Ендрю да го придружи, но той се запъна, щял само да изгуби ценно време, което предпочитал да прекара пред телевизора. Не се базикам, Хари. Гледането на телевизия повдига самочувствието. Като видиш какви малоумници се показват в национален ефир, започваш да се чувстваш умен. А според научни изследвания хората с високо мнение за интелекта си се справят по-добре, отколкото онези, които се оценяват като глупави. Хари не разполагаше с аргументи да обори подобна желязна логика. Ендрю му продиктува името на бар по Брич Роуд. Познавал съдържателя, нека Хари му предаде поздрави. Едва ли ще ти каже нещо ново, но поне ще ти направи 50% отстъпка на безалкохолните, ухили се доволно Ендрю. Хари слезе от автобуса и се затътри лениво към Пирмонт. Оглеждаше високите сгради и трескаво сновящите между тях хора, подвластни на динамиката на големия град. Никъде не откриваше подсказка какво би могло да се е случило на Ингерхолтер през злощастната вечер. До рибния пазар влезе в кафене и си поръча бейгъл с сьомга и каперси. От прозореца се откриваше панорама към моста над Блеквотър Бей и към глиипна от срещния бряг. Работници строяха открита сцена на площада и от плакатите Хари разбра, че предстои концерт по случай националния празник на Австралия, който се падаше идната неделя.
Хари си поръча кафе и започна да се бори с Сидни Морнинг Хералд. С този вестник човек може да опакова товари от цял контейнер овоз с риба. Дори да гледаш само снимките по страниците, без да четеш, пак мъчно ще стигнеш до края. Но до смрачаване оставаше цял час, а Хари искаше да провери що за екземпляри се подвизават из глиб след залез слънце. Съдържателят на крикет беше Игор, собственик на екипа, с който националният герой Алън Бордър бе играл, когато в началото на 80-те Австралия победи Англия в три поредни срещи по крикет. Екипът висеше зад стъклена витрина на стената над ротативката. На друга стена бяха окачени две бухалки и топката, използвана през 1978, когато Австралия бе извоювала паметна победа срещу Пакистан и най-сетне бе сложила край на черната серия от поражения. След като някой бе отмъкнал пръчките от вратата от мача срещу Южна Африка, окачени над входа, съдържателят се бе принудил да закове трофеите си. Впоследствие един от гостите, в опит да отскубне на коленката на легендарния Дон Брадман, съдрал ценния експонат. Още с влизането Хари забеляза спортните реликви по стените. Клиентелата на заведението, съдейки по името му, се състоеше от крикет за палянковци. Веднага му хрумна, че май ще трябва да преосмисля представата си за крикета като за снобарски спорт. Посетителите нямаха нито контешки прически, нито ухаеха на скъпи парфюми. Бароз зад бар плота не правеше изключение. Добър вечер, поздрави той. Гласът му звучеше като стържене на коса обрус. Тоник без джин, поръча Хари и го подкани да задържи рестото. Много е за бакшиш и малко за подкуп, отбеляза Бароз и размаха 10-доларовата банкнота. Да не си полицай. Толкова ли ми личи? Попита обезсърчено Хари. Е, приличаш малко и на досаден турист. Бароз остави рестото пред Хари и се извърна. С Ендрю Кенсингтън сме приятели, уточни Хари. Бароуз се обърна светкавично и грабна парите. Така кажи, промърмори той. Съдържателят не помнеше нито да е виждал, нито да е чувал за Ингер Холтер, до тук нищо ново, защото Хари знаеше, че Ендрю го е разпитвал. Ала Хари следваше кредото на някогашния си ментор от Осло, Симон Сен, попрякор Лумбаго, от повторно питане глава не боли. Хари огледа обстановката. Какво се предлага при теб? Менюто за днес е шишчета с гръцка салата. 7 долара. Извинявай, не се изразих правилно. Питах за клиентелата. Най-ниската прослойка, усмихна се горчиво Бароз. Мимиката говореше достатъчно за професионалния му живот и за неосъществената мечта заведението му да потръгне. Онези редовни клиенти ли са? Хари кимна към тъмния ъгъл, където петима мъже пиеха бира. Повечето са стари познайници. Туристическите тълпи не минават от тук. Нещо против да им задам няколко въпроса. Бароз се поколеба. Онези типове не са света вода не напита. Нямам представа откъде изкарват пари за бира и нямам намерение да разпитвам, но едва ли работят от 9 до 4, казано малко по-завуалирано. Никой не одобрява изнасилването и убийството на младо момиче в квартала, нали? Дори съмнителните елементи, които живеят на ръба на закона. Подобни престъпления подтикват хората да избягват района като опасен, а това пречи на бизнеса, независимо какво продаваш. Прав ли съм? Бароуз лъскаше стъклена чаша с голямо усърдие. На твое място щях да действам крайно предпазливо. Хари му кимна и бавно се отправи към масата в ъгъла, за да даде време на мъжете да го огледат. Един от тях стана още преди Хари да се е приближил. Скръсти ръце така, че камата, татуирана върху мускулестата му предмишница, да изпъкне още повече. Това се паре е заето, Русо Коско, избъбри той толкова дрезгаво, че прозвуча не глас, а въздух в тръба. Имам един въпрос. Подхвана Хари, но дрезгавият поклати глава. Само един. Някой от вас познава ли този мъж, Еванс Уайт? Хари вдигна снимката. До сега другите двама, които седяха с лице към него, само наблюдаваха, по-скоро безразлично, отколкото враждебно. При споменаването на името на Уайт погледнаха Хари с внезапно лумнал интерес. Хари забеляза, че кожата по тила на двамата, обърнати с гръб към него, се изопна. За пръв път го чувам, отвърна дрезгавият. Пък и в момента провеждаме. Личен разговор, уважаеми. Приятна ти вечер. Случайно обсъждането да касае продажба на вещества, забранени от австралийските закони? Попита Хари. Продължително мълчание.
беше избрал тактика, криеща смъртна опасност. Обикновено човек отправя недвусмислени провокации само когато си е осигурил солидно подкрепление или добри възможности за отстъпление. Хари не разполагаше нито с едното, нито с другото. Просто му се струваше, че е крайно време да настъпи някакво раздвижване. Единият тип се надигна и се извиси чак до тавана. Обърна се и показа грозната си сипаничева фасада. Мустакът тип под кова подчертаваше ориенталския му външен вид. Чингисхан. Радвам се да те видя. Мислех те за покойник. Възкликна Хари и протегна ръка. Ти кой си? Изхъхри ханът като в предсмъртен хрип. Всяка дет метал банда би убила за такъв вокалист. Полицай са мине. Айди, изполинът погледна от високо съвсем не ниския Хари. Моля. Значката ти. Хари си даде ясна сметка, че ситуацията изисква нещо по-солидно от пластмасовата му карта с паспортна снимка от управлението в Осло. Казвали ли са ти, че имаш същия глас като фронтмена на Сепултура? Как му беше името? Хари потърка брадичката си с пръст, все едно си напрягаше ума да се сети. Дрезгавият тръгна да заобикаля масата. А ти си Род Стюарт, нали? Посочи го с пръст, Хари. Разкрих ви. Събрали сте се да обсъждате Life Aid втора част, 14 и да. Ударът улучи Хари в зъбите. Той се олюля и се хвана за устата. Да разбирам ли, че не вярвате в бъдещето ми като стендъп комик? Попита Хари. Погледна пръстите си, омазани с кръв, слюнка и нещо меко и бяло, зъбен цимент, по негово предположение. Пулпата е червена, нали? Пулпата е онова мекото, което се намира във вътрешността на зъба, обърна се Хари към Рот и му поднесе пръстите си. Рот го изгледа скептично, после се надвеси над него и проучи по-внимателно бялата маса. Това е дентин. Разположен е под емайла. Дъртият беше зъболекар, обясни той на другарите си, отстъпи крачка назад и дублира първия удар. За миг на Хари му причерня, но когато отново всичко му се проясни, се оказа, че се е задържал на кръка. Я сега виж дали няма да откриеш пулпа. Посъветва го не без известно любопитство Рот. Хари знаеше, че е глупаво. Съвкупността от натрупания опит и здравия разум му подсказваше, че е глупаво. Контузената челюст потвърждаваше, че е глупаво, но за жалост дясната му ръка смяташе хрумването за блестяща идея, а в онзи миг решението зависеше изцяло от нея. Улучи Рот в брадичката и се чу как челюстите му хлопнаха. После Рот залитна назад, отстъпи две крачки, неизбежното следствие от тежък, перфектно балансиран апъркът. Болката от подобни удари се разпространява от челюстната кост към малкия мозък, в случая анатомичният термин въжеше с пълна сила и за количеството сиво вещество изобщо, в главата на пострадалия, където вълнообразни вибрации причиняват редица къси съединения или, ако противникът извади късмет, мигновена загуба на съзнание или дълготрайни мозъчни увреждания. В случая на Рот мозъкът явно се затрудняваше да реши дали да колабира напълно, или просто да претърпи краткосрочно сътресение. Чингисхан нямаше никакво намерение да изчаква резултата от нанесената травма. Сграбчи Хари за гушата, вдигна го на височината на раменете си и го запрати, както хамалите хвърлят чували брашно в карусерия на камион. Към двойката, която похапваше дневното меню за 7 долара, се понесе неканен мераклия да сподели вечерята им. Те предвидливо отскочиха в страни, когато Хари се приземи по гръб с гръм и трясък върху масата им. Божичко, дано скоро изгубя съзнание, помисли си той, когато болката го връхлетя, а ханът се отправи към него. Ключицата е чуплива кост и се намира на много уязвимо място. Хари се прицели ритма, но бомбардировката, на която го бе подложил Рот, явно бе засегнала двуочното му зрение, защото атаката с крак висна във въздуха. Шмерцен. 15, обеща ханът и замахна над главата си. Не му трябваше чук. Ударът улучи Хари в гръдния кош и мигновено парализира всички сърдечни и дихателни функции. Затова той нито видя, нито чу как тъмнокожият мъж нахлу в бара и грабна топката, с която Австралия бе победила Пакистан през 1969 година, кълбо с диаметър 7,6 см и маса 160 грама. Новодошлият наведе тялото си назад и леко встрани в заключителния етап на замаха и същевременно изпъна ръката си назад. После ръката мощно се плъзна по хоризонталата, свита в лакътя като при бейсбола, а не описвайки дъга над главата и изпъната като в крикета, така, че топката не се удари в пода,
преди да продължи траекторията си, а полетя право към целта. За разлика от малкия мозък на Рот, този на Хана не се поколеба нито миг, когато твърдата топка го цапардоса по челото точно под косата, органът веднага излезе от строя. Ханът политна и се строполи с зрелищността на взривен небостъргач. Останалите трима около масата наскачаха разгневени. Тъмнокожият нашественик пристъпи напред с ръце в нисък, небрежен гард. Един от мъжете се хвърли напред, а Хари, който въпреки мъглата пред очите си позна новодошлия, отгадна съвсем правилно какво ще се случи. Тъмнокожият се изплъзна, после атакува и нанесе два леки прави леви удара, сякаш само за да измери разстоянието, преди десницата му да нанесе съкрушителен апперкът. За щастие в дъното на заведението беше тясно и приятелите на пострадалия не можеха да се нахвърлят в купом на боеца. Рухналият в нока от противник не успя да се изправи повече, а следващият предприе атака, малко по-внимателно и с ръце, изнесени пред тялото в поза, която подсказваше, че притежава колан с някакъв цвят боен спорт с азиатско име. Първият пробен удар бе париран от тъмнокожия, а когато каратистът се завъртя, за да изпълни задължителния за източните бойни изкуства ритник, тъмнокожият вече бе направил рязък отклон в страни и кракът на нападателя разсече не друго, а въздуха. Но далеч по-голям успех пожена бързата серия от ляв-десен ляв, която отблъсна каратиста към стената. Тъмнокожият се спусна след него и му нанесе прав ляв. Главата на онзи отхвръкна назад и срещна стената с противно хрущене. Мъжът се свлече по цимента като запратена в стената порция спагети. Опитният крикет хвърляч заби още един умрук в тялото му, докато онзи падаше, най-вероятно напълно излишно. Рот се бе добрал до един стол и наблюдаваше с прозрачни очи целия екшен. Чу се штракване, когато острието на ножа от третия противник изскочи. Той се спусна към тъмнокожия с превит гръб и разперени настрани ръце. Рот повърна върху обувките си, сигурен симптом на комоцио, прецени доволно Хари. Самият той също усещаше силно гадене, особено след като забеляза, че първият повелен е свалил бухалка от стената и приближава боксьора в гръб. Въоръженият с нож се намираше съвсем близо до Хари, без да го забелязва. За теб, Ендрю! Извика Хари и се хвърли върху мъжа с хладното оръжие. Чу сух, глух удар с бухалка и трясъка на прекатурени маси и столове, но трябваше да дебне мъжа, който му се изплъзна и обикаляше около него, размахвайки театрално ръце с налудничава усмивка на уста. Без да снема поглед от противника си, Хари затърси опипом по масата зад гърба си подходящ предмет, та да му послужи за оръжие. Продължаваше да чува от към бар плота схватката с бухалката. Противникът му се засмя и се приближи, като ловко прехвърляше ножа от лявата си ръка в дясната и обратното. Хари се втурна напред, атакува и отскочи назад. Десницата на мъжа се отпусна безсилна, а ножът издрънча върху каменния пот. Объркан, той погледна рамото си. Оттам стърчеше шиш с набучена на него печурка. Дясната ръка на мъжа изглеждаше напълно парализирана. Той дръпна предпазливо шиша с лявата, сякаш да провери дали не сънува, все още с изумена гримаса. Сигурно съм засегнал залавно място на мускул и нерв, предположи Хари. Отново замахна и уцели нещо твърдо. По ръката му плъзна стрелкаща болка. Противникът му отстъпи назад и го изгледа обидено. От едната му ноздра потече плътна струя тъмно-червена кръв. Хари разтърка десния си юмрук и се приготви за следващ удар, но размисли. От такова млатене ме заболя ръката. Няма ли просто да се предадеш? Попита той. Онзи кимна и се тръщна на стола до Рот, който още стоеше с глава между коленете. Хари се обърна. Бароуз държеше пистолет срещу първия побойник, а Ендрю лежеше безжизнен между преобърнатите маси. Част от гостите се бяха умели, някои продължаваха да следят любопитно събитията, а повечето още гледаха телевизия. Играеха отборите по крикет на Англия и Австралия. Линейките пристигнаха да отнесат пострадалите. Хари се погрижи да натоварят Ендрю на първата. Придружи носачите. Едното ухо на Ендрю продължаваше да кърви и гърдите му хриптяха от усилието да диша, но най-сетне се бе свестил. Не знаех, че играеш крикет. Имаш отличен замах, но беше ли необходимо да вземаш нещата толкова при сърце? Прав си. Не успях да преценя ситуацията. Ти държеше положението изцяло под контрол. Не е вярно. Да си кажа правичката, бях го изпуснал. Да си кажа правичката, главата ме цепи адски и съжалявам, че изобщо се намесих. Трябваше сега ти да си на мое място.
Говоря съвсем сериозно. Линейките постепенно отнесоха всички ранени и накрая в бара останаха само Хари и Бароз. Дано не сме причинили големи щети на инвентара. Не бери грижа. Клиентите обичат от време на време екшен на живо. Съветвам те в близките няколко дни да надничаш през рамо. Босът на тези бабаити няма да остане доволен, когато научи колко бой са изяли. Така ли? Хари усети, че Бароз се опитва да му подхвърли нещо. И кой е началникът им? Все едно нищо не съм ти казал, но онзи тип на снимката, която размахваше, доста прилича на него. Хари кимна. Значи ще трябва да съм на щрек. И да си намеря оръжие. Нещо против да те ощетя с още един шиш. Девета глава. Двама ексхибиционисти, един алкохолик, един гей и черната змия. Хари откри стоматологичен кабинет в Кингс Крос. Лекарът го прегледа и заключи, че предстоят значителни строителни работи, докато изгради счупения по средата преден зъб. Залепи върху зъбното пънче временна коронка и отруса Хари с такава сума, че той се помоли началството в Осло да прояви благосклонност и да му възстанови разходите. В управлението в Сидни научи, че заради три счупени ребра и силно мозъчно сътресение Ендрю ще трябва да пази болничното легло цяла седмица. След обед Хари помоли Либи да го придружи до няколко болници. Първо се отбиха в Сен-Етиен. Накараха ги да впишат имената и данните си в посетителския дневник, истинска тухла, разтворена пред внушителна монахиня, която седеше зад гишето, скръстила царствено ръце. Хари помоли за указания, но тя само поклати глава и посочи към вътрешността на болницата. Не говори английски, поясни Либи. Отидоха на рецепцията. Усмихнат млад мъж веднага въведе имената в компютъра, продиктува им номерата на стаите и им обясни как да стигнат до тях. За 10 секунди се пренесохме от средновековието в епохата на модерните технологии, прошепна Хари. Първо се отбиха при Ендрю. Размениха няколко думи с него, но какъвто беше целият в натъртвания и хематоми, го свариха в лошо разположение на духа и след 5 минути ги помоли да се умитат. На горния етаж в единична стая бе настанен нападателят с ножа, с обездвижена в бандаж ръка, отоци по лицето и обидения поглед от предходната вечер. Какво искаш, проклета куко? Процеди той. Хари седна на стол до леглото. Да разбера дали Еванс Уайт е поръчал убийството на Ингер Холтер. Ако да, кому е възложил мократа поръчка и защо? Онзи се опита да се засмее, но избухна в кашлица. Нямам представа какви ги дрънкаш, а според мен и ти си на моя хал. Как е рамото? Попита Хари. Очите на ранения изскочиха от орбитите. Само посмей да. Хари извади шиша от джоба си. По челото на болния изпъкна дебела, синкава вена. Бъзикаш се, шибаняко. Хари запази мълчание. Дяволите да ме вземат, ако не си луд за връзване. Нали не си въобразяваш, че ще ти се размине? Открият ли и дръскотина по тялото ми след посещението ви, ще изхвърчиш от лайняната си работа, проклето ченге такова? Гласът му се извиси до фалцет. Хари сложи показалец пред устните му. Тихичко, ако обичаш. Виждаш ли онзи здравеняк с обръснатата глава до вратата? Приликата не се забелязва от пръв поглед, но той се пада братовчет на онзи, чиято глава струшихте с бухалката с нощи. Днес настоя да ме придружи. Неговата работа е да ти запуши устата и да те държи здраво, докато аз сваля превръзката и забия това симпатично острие в единственото място по тялото ти, където няма да оставя следа. Просто защото там вече има пробита дупка, нали? Хари стисна леко дясното рамо на болния. В очите му избиха сълзи и гръдният му кош се заповдига бурно. Погледът му заподскача между Хари и Либи. Човешката природа е гъста, непроходима гора, но когато раненият отвори уста, Хари сякаш съзря противопожарна просека. Без съмнение говореше истината. Каквото и да ми сторите, Еванс Уайт ще ме накаже 10-кратно по-жестоко, ако разбере, че съм го изпял. И тримата с вас знаем, че дори да имах какво да ви кажа, щях да си замълча. Почвайте ме, но преди това да ви предупредя, на погрешен път сте. На много погрешен път. Хари погледна Либи. Той поклати леко глава. Хари се замисли за миг, после стана и остави шиша върху нощното шкафче. Бързо възстановяване. Пожела на ранения. Астала виста, отвърна онзи и се прицели в него с показалец. На рецепцията на хотела му предадоха, че са го търсили по телефона. Хари разпозна номера на управлението и веднага позвани от стаята си. Вдигна Йонг Сю.
Още веднъж прегледахме всички досиета и проведохме по-обстойна проверка. 3 години след извършването им някои провинения се зачеркват от официалните досиета. Така е по закон. Нямаме право да държим провинения с изтекла давност в регистрите. Но когато става дума за престъпления с сексуален подтекст, да го кажем така, пазим копия от докладите в неофициална картотека. Натъкнах се на нещо интересно. Какво? Официалното досие на хазяина на Ингер Холтер, Хантър Робъртсън, беше чисто като сълза. Но като се поразтърсих, се оказа, че 2 пъти е бил глобяван за публично разголване. Грубо разголване. Хари се питаше кое разголване е деликатно. Тоест, опипване на собствените гениталии на обществено място. Това, разбира се, може да се окаже съвсем безобидно, но има и още. Либи се отбил при него. Не го заварил вкъщи. Зад вратата лаяло злобно куче. Появил се съседът. С Робъртсън имали уговорка съседът да разхожда и да храни кучето всяка сряда вечер. Човекът имал ключ за дома му. Либи го попитал дали стопанинът е отсъствал и в срядата преди убийството на Ингер Холтер. Съседът потвърдил. В предишните си показания Робъртсън посочи, че е прекарал въпросната вечер сам в дома си. Исках да те уведомя незабавно. Какво ще предприемете? Хари усети как пулсът му рязко се ускори. Утре сутринта ще го отведем с полицейска кола. Хехме. Кога и къде си е показвал прелестите? Да видим. Май в някакъв парк. Да. В Грийн парк, един малък. Знам къде е. Хари бързо обмисли възможностите. Ще се поразходя. Там се подвизава един и същи контингент. Може да изскочи нещо. Хари записа датите на непристойните прояви в малкия си черен рекламен бележник, дежурен подарък от баща му за Коледа. Само за майтапа, Йонг. Какво е тогава деликатно разголване? Да си на 18, под въздействието на спиртни напитки и да си покажеш задника на минаващ полицейски патрул в деня на националния празник на Норвегия. От смайване Хари не успя да обели и дума. Йонг се разкиска по телефона. Как? Успя само да промълви Хари. Направо невероятно е колко информация може да се открие с помощта на 2-3 пароли и съдействието на датски колега от съседния кабинет, засмя се чисто сърдечно, Йонг. Хари усети как започва да кипва. Нали не се сърдиш? В гласа на австралийския му колега изведнъж се появи притеснена нотка, задето вероятно е преминал границата на колегиалността. На никого не съм го казал. Звучеше толкова разтревожен, че Хари веднага му прости. В патрула се возеше и полицайка. После ми отправи комплимент за стегнатите ми задни части, поясни Хари. В слушалката се разнесе ведър смях. Фотоклетките в парка явно прецениха, че се е стъмнило достатъчно, за да активират осветлението. Хари се устреми към пейката. Веднага позна сивия абориген. Добър вечер. Главата, досега обронена върху гърдите, се повдигна бавно и 2 кафяви очи се насочиха към Хари, или по-скоро минаха през него, и се приковаха в нещо в далечината. Фик. Попита той с изнемощял глас. Моля. Фик, фик, повтори мъжът и размаха 2 събрани пръста във въздуха. О, фак 16. Я, фик. Хари извади 2 цигари. Едната подаде на аборигена, другата тикна в устата си. 1-2 минути поседяха да се насладят на тютюна. Намираха се върху малка зелена площ на средмилионен град и въпреки това Хари имаше чувството, че е попаднал на далечен безлюден остров, дали заради спускащия се мрак, съчетан с електрическото стържене от невидимите крачета на скакалците, които се отъркваха едно в друго, или защото пушенето заедно с чернокожия мъж с широкото екзотично лице, потомък на коренните жители на този континент, му вдъхваше усещане за ритуал и безвремие. Искаш ли да купиш якето ми? Хари огледа дрехата, тънка, в червено и черно. В цветовете на аборигенското знаме, поясни мъжът и му показа гърба. Братовчет ми ги шие. Хари учтиво отклони предложението. Как се казваш? Хари? Английско име. И моето е такова, Джозеф. Всъщност е еврейско. Нали бащата на Исус се казва така? 17. Джозеф Уолтер Родрик. Племенното ми име е Гардакха. Гардакха. Много ли време прекарваш в парка, Джозеф? Да. Аборигенът отново превключи на дългия си поглед, зареян на километър по-нататък, и се отнесе. Извади бутилка от джоба на якето си, предложи на Хари и отпи.
После завинти капачката. Якето му се разгърди и разголи татуировка на гърдите. Джери, пишеше върху голям кръст. Много хубав татус, Джозеф. Може ли да попитам кой е Джери? Синът ми. Моят син. На 4 години. Джозеф разпери пръсти, опитвайки се да отдели нужния брой. На 4. Ясно. Къде е сега Джери? Вкъщи, Джозеф размаха ръка, за да укаже посоката. При майка си. Чуй ме, Джозеф. Търси един човек на име Хантер Робинсън. Светлокош, дребен, оплешивяващ. От време на време се навърта из парка и показва. Мъжките си атрибути. Сещаш ли се за кого говоря? Виждал ли си го? Да, да. Ще дойде, Джозеф сбърчи нос с досада, все едно Хари му надуваше главата с излишни пояснения. Почакай и ще се появи. Хари свира мене. Съмняваше се доколко достоверни са сведенията на Джозеф, но понеже нямаше какво друго да стори, му даде още една цигара. Продължиха да седят на пейката, докато мракът се спускаше, сгъстяваше се и накрая стана почти материален. В далечината заби църковна камбана. Хари запали осмата си цигара и смукна дълбоко. Последния път, когато я заведе на кино, Сьос го помоли да спре да пуши. Гледах Робин Худ, принцът на разбойниците. След План 9 от далечния космос Хари не беше попадал на филм с толкова слаб актьорски състав. На Сьос обаче не й пречеше, че Робин Худ Кевин Костнър отговаря на шерифа на Нотингам на чист американски английски. Всъщност Сьос изобщо не забеляза недостатъците на лентата, пищеше въодушевено, когато Костнър въздаваше справедливост в гората Шеруд, а накрая, когато Мариан и Робин се взеха, започна да подсмърча. След филма седнаха в кафене. Хари почерпи Сьос с какао. Тя му разправи колко уютно се наредила в новия си апартамент в центъра Согн. Само не й харесвало, че част от съседите на етажа били пълни глупаци. Поиска Хари да откаже цигарите. Според Ернст били опасни, аргументира се тя. Можело да умреш. Кой е Ернст? Поинтересува се Хари, а Сьос започна да се киска. Няма да пушиш повече, Харалд, заяви обаче съвсем сериозно тя. Няма да умираш, чуваш ли? И Харалд, и чуваш ли? Ги бе наследила от майка им. Баща му бе успял да наложи в семейния съвет кръщелното име Хари. Фредрик Хуле обикновено винаги се бе вслушвал в мнението на съпругата си, но този път бе повишил глас и настоял да кръстят момчето на неговия дядо, някога моряки, види се, славен човек. В миг на слабост, по собствените й думи, майката отстъпила, за което в последствие се разкаивала горчиво. Някога чували ли сте някой Хари някога да е постигнал нещо в живота си? Питаше риторично тя. Когато го хванеше в заядливо настроение, съпругът я подиграваше за струпването на неопределителни местоимения. В крайна сметка майката го нарекла Харалд на чичо си, но всички останали го знаеха като Хари. А сега, след смъртта й, Сьос изведнъж възприе обръщението, използвано от майка им. Навярно така Сьос се опитваше да преодолее загубата й. Хари не знаеше дали е така със сигурност, защото случващото се в главата на сестра му си оставаше загадка. Той обеща да откаже цигарите, ако не отраз, то постепенно, а тя се усмихна с насълзени очи и сметана на носа. Сега Хари си представи как тютюневият дим се гърчи в тялото му като огромна змия. Бубур. Джозеф се сепна от съня си. Родителите ми бяха гарванови хора, изтърси той без никаква прелюдия и се надигна. Можеха да летят. Явно дрямката го бе поосвежила. Разтърка лицето си с длани. Да летиш е хубаво. Да ти се намира някоя десетачка. Хари изрови само банкнота от 20 долара. Става, заяви Джозеф и я отскубна от ръката му. В съзнанието му бе настъпило краткотрайно просветление и тъмни облаци отново прибулиха и помътниха разума му. Той продължи да нарежда на непознат език, който напомняше разговора между Ендрю и Туломба. Креолски ли се наричаше? Накрая брадичката на пияния абориген отново се оброни върху гърдите му. Хари реши да си допуши цигарата и да си върви. Неочаквано Робъртсън наистина се появи. Хари беше очаквал да го види в шлифер, един вид, стандартното облекло на ексхибиционистите, но Робъртсън носеше бяла тениска и дънки. Озърташе се наляво надясно и вървеше с особени, пружиниращи крачки, все едно си наникаше на ум и приспособяваше походката си към мелодията. Позна Хари чак когато се приближи до пейките. Лицето му не изразяваше ни най-малка радост от срещата. Добър вечер, господин Робъртсън.
Опитахме се да се свържим с вас. Седнете. Робъртсън се огледа и запристъпва на място. Явно му се искаше да побегне, но в крайна сметка седна с примирителна въздишка. Казах ви всичко, което знам. Защо продължавате да ме безпокоите? Защото открихме, че от години безпокоите други хора. Как така? Никого не съм безпокоил. Хари го гледаше. Робъртсън беше крайно несимпатичен тип, но и при най-добро желание, или и при най-отрицателна нагласа, Хари не съумяваше да съзре в негово лице сериен убиец. И този факт го ядосваше, защото означаваше, че само си губи времето. Имате ли представа колко млади момичета се стряскат на сън заради вас? Хари се постара да вложи максимално презрение в гласа си. Колко девойки не могат да забравят случката и никога няма да се отърсят от образа на извратения чекиджия, който ги е изнасилил във въображението си. Няма да забравят как сте проникнали в умовете им, разклатили сте спокойствието им и сте им насадили страх да излизат потъмно, унижили сте ги и сте ги накарали да се почувстват употребени. Робъртсън се засмя. Само с това ли разполагате, инспекторе? Защо забравихте онези, чийто сексуален живот съм осъкатил? И онези, които развиват паническо разстройство и цял живот са осъдени да гълтат хапчета? Впрочем, предупредете колегата си да внимава. Заплаши ме с 6 години затвор за съучастничество, ако не се явя и не дам обяснение на такива простаци като вас. Посъветвах се с адвоката ми и той се ангажира да обсъди въпроса с вашия началник, та занапред да не се опитвате да ме подхлъзвате. Имате два варианта, Робъртсън. Хари усети, че в ролята на хулиганското ченге не излъчва авторитета на Ендрю. Или сега ми казвате каквото ме интересува, или... Идвам в участъка. Това вече съм го чувал. Давайте, закопчайте ме, а до час адвокатът ми ще ме е освободил и ще е подал жалба срещу вас и вашия колега за полицейски произвол. Моля? Моята идея беше малко по-различна, прошепна Хари. Представям си го като дискретно изтичане на информация от неназован източник, разбира се, към някой от любознателните и зажаднели за сензации неделни вестници. Придобихте ли горе-долу представа? Хазяинът на Ингерхолтер, на снимката горе, има присъда за ексхибиционизъм и е попаднал в поле зрението на полицията. Каква присъда? Гдобихаме 40 долара? Изписка на фалцет Хантер Робъртсън. Знам, знам. Било е дребно прегрешение, с престорено разбиране ким на Хари. Толкова незначително, че сте се умели сравнително лесно да го потулите от близкото си обкръжение. Жалко обаче, че съседите четат вестници, нали? И те, и колегите. А родителите ви? Те следят ли пресата? Робъртсън се сви. Сгърчи се като спукана плажна топка и заприлича на Барбарон, от онези, дето служат като фотио или за релакс. Хари разбра, че споменавайки родителите, е напипал болното му място. Безсърдечен проклетник, прошепна Робъртсън с дрезгав, изтерзан глас. Каква майка те е раждала тебе, бе? И след пауза, какво те интересува? Предимно къде сте се намирали вечерта, преди да открия Тингер? Казах на полицията, бях си у дома и... Приключвам разговора. Дано в редакцията намерят хубава снимка, Хари стана. Добре де, добре. Не си бях вкъщи. Почти извика Робъртсън, отпусна назад глава и затвори очи. Хари пак седна. Като студент ме настаниха в общежитие в един от хубавите квартали на града. В отсрещния блок пък имаше вдовица, подхвана Хари. Всеки петък в 7 вечерта, нито минута по-рано или по-късно, тя разтваряше завесите. Понеже живеехме на един и същи етаж, от стаята ми се откриваше великолепна гледка към нейната дневна. Особено като се има предвид, че тя включваше импозантен полилей. В делниците вдовицата приличаше на прошарена дама с очила и вълнено пълто, от онези, дето ги виждаш непрекъснато в трамвая или на опашката в аптеката. Но всеки петък в 7 часа, когато представлението започваше, нейната поява никак не можеше да се обвърже с кашлящите, начумерени бабички с бастуни. Обличаше халат с японски десен и обуваше високи черни обувки. В 7:30 пристигаше гостът. В 8:15 тя събличаше халата и оставаше по черен корсет. В 8 дамата смъкваше наполовина корсета и двамата с партньора и се награбваха върху дивана Честърфилд. В 8:30 посетителят си тръгваше, завесите се спускаха и спектакълът приключваше. Колко интересно, саркастично отбеляза Робъртсън. За мое очудване в квартала не избухна скандал.
От моя блок всичко се виждаше и голяма част от обитателите вероятно следяха редовно представленията на вдовицата. Но доколкото ми е известно, никой не отвори дума за тях и никой не внесе оплакване. Другото интересно беше колко редовно изнасяше тя еротичните си спектакли. Първоначално си мислех, че се съобразява с партньора си, кога се връща от работа, дали е женен и така нататък. Но в последствие забелязах, че сменя партньорите си, без това да се отразява на ефирното време. И тогава ми просветна, осъзнала е онова, което е постулат номер едно във всяка телевизия. След като си успял да набереш значителна аудитория за определено предаване, ще съсипеш рейтинга му, ако промениш часа на излъчване. А именно зрителите правеха сексуалния и живот толкова пикантен. Разбирате ли, Робъртсън? Да. Риторичен въпрос. И така, защо ви разказах тази история? Направи ми силно впечатление, че в момента нашият спящ приятел Джозеф бе твърдо убеден в идването ви тази вечер. Затова погледнах календара и парченцата от пъзела се подредиха. Днес е сряда, Ингер Холтер е изчезнала в сряда, а двата пъти, когато сте заловен за ексхибиционизъм, също са се падали в сряда. Изнасяте представленията си в точно определени часове. Робъртсън мълчеше. Чудех се и защо срещу вас не са подадени повече оплаквания. Така или иначе от последната жалба срещу вас са изминали близо 4 години, а разгонването пред малки момичета все пак не е постъпка, която обществото приветства с бурни овации. Кой е казал, че го правя пред малки момичета? Сърдито попита Робъртсън. И как заключихте, че никой не приветства моите прояви? Ако можеше да свири с уста, Хари би го направил. Сети се за препирнята между хомосексуалната двойка, чийто разговор дочу предната вечер. Значи се разголвате пред мъже, заключи Хари, разсъждавайки на глас. Пред гейовете от района. Това обяснява как си осигурявате спокойствие. Публиката постоянна ли е? Е, всеки път идват различни хора, свираме не Робъртсън, но знаят кога и къде могат да ме видят. А жалбите срещу вас? Случайни минувачи. Вече сме по-предпазливи. Ако не греша, тази вечер ще открия свидетели, които да потвърдят, че вечерта преди убийството на Ингер сте били именно в този парк. Робъртсън кимна. Поседяха мълчаливо, заслушани в тихото похъркване на Джозеф. И един друг факт не се вписваше никак в общата картина, продължи след малко Хари. Дремеше като неясно подозрение в съзнанието ми, но ми се избистри чак когато чух, че всяка сряда съседът ви извежда кучето ви и го храни. Двама мъже бавно минаха покрай тях и спряха в периферията на кръга, осветен от близката лампа. Запитах се, защо ще го храни, след като Ингер се е прибирала от Диолбари с кухненски остатъци. Първоначално отдадох несъответствието на недоразумение помежду ви, или просто Ингер е предвидила остатъците за следващия ден. После обаче се сетих за нещо, което би трябвало да съобразя веднага, кучето ви не яде. Или по-скоро не му позволявате да яде месо. В такъв случай защо Ингер е взела кокалите? На колегите си в бара обяснила, че ги носи на кучето. Защо ще лъже? Нямам представа. Хари забеляза, че Робъртсън поглежда нетърпеливо часовника си. Явно началният час на шоуто наближаваше. Последен въпрос. Какво знаете за Еванс Уайт? Робъртсън го изгледа с воднисти светло-сини очи. Не проблясваше ли в погледа му страх? Почти нищо. Хари прекрати разпита. Не постигна особен напредък. У него кипеше желание да преследва виновника, да го открие и залови, но онзи непрекъснато му се изплъзваше. Майната му. След няколко дни си занимава, но тази мисъл не го накара да се чувства по-добре. За свидетелите. Смотолеви Робъртсън. Ще съм ви благодарен, ако не. Няма да провалям представлението ви. Знам, че зрителите ще извлекат полза. Хари си извади цигара и пъхна кутията в джоба на якето на Джозеф. Стана. Лично на мен спектаклите на вдовицата ми доставяха голямо удоволствие. В Диолбари кипеше обичайната приповдигната атмосфера. Уредбата дънеше култовото парче валят мъже, а на сцената танцуваха три момчета. Ако не се броят на метките им, си бяха кажи речи голи, а публиката ги окоръжаваше с викове и пригласяше. Хари погледа малко, после се отправи към бара, където Биргита обслужваше. «Защо не пееш, хубавецо?» Попита познат глас. Хари се обърна. Тази вечер Ото не беше в обичайните си женски одежди и тежък макияж, а се бе издокарал в купринена розова риза с дълбоко декулте.
Дискретният туж върху миглите и бледото червило показваха, че все пак Ото е положил известни грижи за вида си. Никакъв ме няма в пеенето, Ото. Съжалявам. Уф, вие, скандинавците, всичките сте еднакви. Не можете да се отпуснете, преди да излъчите такова количество алкохол, че да станете напълно неспособни за... Сещаш се какво имам предвид? Хари се усмихна на свенливо спуснатите му клепачи. Не си прави труда да флиртуваш с мен, Ото. Аз съм обречена кауза. Безнадежден хетеро, а? Хари кимна. Дай поне да те почерпя едно, хубавецо. Какво ще пиеш? Ото поръча грейпфрутов сок за Хари и коктейл Владимери за себе си. Вдигнаха на здравица. Ото пресуши половината чаша на един дъх. Единствено алкохолът лекува любовна мъка, поясни той и изгълта остатъка, потръпна, поръча си още един коктейл и впери поглед в Хари. Значи никога не си правил секс с мъж. Дори на сън? Хари повъртя чашата в ръка. На сън, да. В кошмарите ми. Опа! Ето, виждаш ли? Размаха показалецото. Любопитството те гложди. Няма как да измамиш подсъзнанието си, хубавецо. В очите ти виждам, че го носиш. Въпрос на време е да се отключи. Винаги съм чакал някой да събуди гея в мен, издекламира Хари с иронична прочувственост. Извинявай, Ото, но не на мен тия. Сексуалната ориентация е генетично заложена. Или се раждаш такъв, или не. Пълна глупост е да си го обясняваме с средата и семейството. Ама какви ги говориш? Аз винаги съм хвърлял вината върху сестра ми и майка ми. Извика Ото и се плесна театрално по челото. Хари пропусна изблика му по край ушите си и продължи. Учените се здобиха с повече яснота по въпроса, защото през последните години клиничните проучвания на мозъците на хомосексуалисти се увеличиха. Пандемията от СПИН осигури на специалистите повече трупове на несъмнени хомосексуалисти. Безспорно една от най-положителните страни на болестта, отбеляза Ото и засмука от сламката. Учените са открили разлики между мозъците на хора с еднополова и разнополова сексуална ориентация. Мозъците на хетеросексуалните са по-малки. Кажи ми нещо, което не знам, хубавецо. Парадоксът е, че според изследователите миниатюрната клапа, или в каквото се състои въпросната разлика, се унаследява. Е, и? Забели очи Ото. Ти какво? Да не си мислиш, че гейовете не могат да чукат жени, ако им се наложи? Ако обществото го изисква от тях? Ако не им оставя друг избор? Ото направи недвусмислен жест. При липсата на друг партньор жената се явява своеобразен заместител. Същият социален механизъм подтиква и хетеросексуални мъже да се чукат с себе подобни в затвора. Значи гейовете правят секс с жени. За щастие никога не съм попадал в менталния затвор, в който живеят повечето гейове, защото съм израснал в творческо семейство и още на 10 години се обявих за гей, за да се направя наинтересен. После не намерих основания да се отмятам. Затова за мен е толкова трудно да си представя ситуация, в която бих се чукал с жена, колкото за теб е да си представиш каква безизходица би те тласнала да скочиш на младежа от съседната килия. Макар че за теб вероятно ще е по-лесно. Я чакай малко. Откъде тръгнахме, а на къде се отплесна нашият разговор? Ти питаш за неща, които са ти любопитни, хубавецо, Ото сложи длан върху ръката му. Навярно един ден ще се наложи да утолим това любопитство. Хари усети как ушите му пламват. Проклена ум този палячо, който успяваше да накара него, зрелия мъж, от смущение да придобие тена на англичанин, прекарал 6 часа на плажа в Испания. Да сключим един мръсен, приятно вългарен облак, очите на Ото заблестяха игриво. Хващам се на $100, че преди да си заминеш за Норвегия, нежната ти елегантна рука ще опипа мъжката ми гордост. Ще намериш ли кураж да приемеш облога? Ото плесна с ръце и изпищява одушевено при вида на пурпурно-червеното лице на Хари. Ако настояваш да ми напълниш джобовете, не възразявам, отвърна Хари. Но доколкото разбрах, някой ти е разбил сърцето, нали, Ото? Не би ли трябвало в момента да си ближеш раните вкъщи и да си лекуваш любовната мъка, вместо да агитираш хетеросексуален мъж да обърне резбата? Още щом го изрече, Хари съжали. Просто имаше нулева търпимост към опитите на околните да му оказват натиск. Ото отдръпна ръката си и го изгледа обидено. Извинявай. Не си меря приказките. Не съм искал да те засегна, оправда се Хари. Ото свира мене.
Нещо ново по случая? Попита той. Няма, отвърна Хари и си отдъхна, че смениха темата. Може да се наложи да разширим периметъра на търсене извън близкото й обкръжение. Впрочем, ти познаваше ли я? Всички клиенти на бара я познаваха. Разговаряли си с нея? Е, разменяли сме 2-3 думи. Беше твърде фриволна за моя вкус. Фриволна. Завърташе главите на хетеросексуалните клиенти, обличаше се предизвикателно, хвърляше изкусителни погледи и се усмихваше продължително, ако така имаше изгледи за по-голям бъкшиш. Подобно поведение крие опасности. Допускаш някой клиент да я е. Казвам само, че не е задължително да излизаш извън непосредствената среда на Ингер, инспекторе. Какво имаш предвид? Ото се огледа и допипи тието си. Просто бръщолевя, хубавецо. Накани се да си върви. А сега ще послушам съвета ти. Ще се прибера и ще мисля за други неща. Нали това предписа господин докторът? Махна на един от стриптизьорите. Момчето се приближи и му подаде хартиен плик. Да не забравиш за премиерата. Извика през рамо, а той си тръгна. Диолбари се пукаше по шевовете. Хари седна дискретно до бара на Биргита и без да й се обажда, я наблюдаваше как работи. Следеше движенията й, чевръстите пръсти, с които наливаше бира, връщаше ресто, приготвяше коктейли, гъвкавите чупки на тялото й, решителните уверени крачки зад бара, защото разстоянията до нужните предмети, кега за бира, касовия апарат, вече се бяха кажи речи закодирали в костния й мозък. Косата й току падаше върху челото, а тя я отмяташе с ловък жест, докато на равни промеждутъци обхождаше с поглед посетителите, за да улови следващата поръчка. Съвсем закономерно забеляза и Хари. Луничавото й лице просия и той усети как сърцето му заблъска тежко и блажено в гърдите. Току-що се отби приятел на Ендрю, съобщи тя. Навестил го в болницата. Ендрю ти праща поздрави. Мъжът попита за теб. Май още е в бара. А, ето го там. Биргита посочи масата. Хари позна тъмнокожия хубавец от пръв поглед, Туломба, боксьора. Приближи се до него. Преча ли? Попита Хари и получи широка усмивка в отговор. Ни най-малко. Заповядай при мен. Седнах тук с надеждата да се появи някой стар познат. Хари седна. Робин Туломба, попрякор Марито, продължи да се усмихва. По една или друга причина възникна една от онези неловки паузи, които никой не иска да признае за неловки, но на практика са точно такива. Хари побърза да сложи край. Днес разговарях с представител на Гарвановия народ. Не знаех, че използвате подобни прозвища. Ти към кое племе принадлежиш? Какво имаш предвид, Хари? Изгледа го с почудата Уломба. Аз съм от Куинсленд. Хари сам си даде сметка колко идиотски бе прозвучал въпросът му. Извинявай, изразих се неуместно. Днес езикът ми изпреварва ума. Не исках да. Не познавам в подробности вашата култура. Затова си мислех, че произлизате от определено племе. Или нещо такова. Туломба го тупна по рамото. Занасям те, Хари. Не се притеснявай. Той се засмя, а Хари се почувства още по-глупаво. Реагираш като повечето светлокожи. Какво друго да очаква човек? Изтъкан си от предразсъдъци. Предразсъдъци. Хари усети първите признаци на раздразнение. Казал ли съм нещо? Не е въпросът какво казваш, а какво очакваш от мен на подсъзнателно ниво. При най-малкото подозрение, че си изпуснал необмислена реплика, очакваш да се нацупя като сърдито хлапе. И през ум не ти минава, че съм достатъчно интелигентен да съобразя. Чужденец си е напълно нормално да задаваш такива въпроси. Ти, например, едва ли ще се обидиш, ако японски туристи в Норвегия не знаят как се казва вашият крал, смигна му Туломба. Не си изключение, Хари. Светлокожите австралийци също изтерясват в опасенията си да не изтърсят нещо неуместно. Ето тук се крие най-големият парадокс. Първо отнемат достоинството на народа ни, а когато той е безвъзвратно изгубено, треперят от страх да не го потъпчат. Туломба въздъхна и обърна едрите си бели длани към Хари. Като калкани са, помисли си той. Плътният приятен тембър на Туломба трептеше на собствена честота и не му се налагаше да надвиква околния шум, за да го чуят. Разкажи ми за Норвегия, Хари. Четох колко е красиво. И студено. Хари подзе да му разправя, за фьорди, планини и хора, живеещи между тях, за уни,
потисничества, за Ипсен, Нансен и Грик, за северната страна, чийто народ от край време е имал самочувствието на предприемчив и дълновиден, но самата тя напомняла Бананова република. Тази страна бе печелила от горите и пристанищата си, когато холандци и англичани са търсили да купуват дървен материал. Бе използвала природните си дадености, водопадите си, след навлизането на електричеството в бита, а отгоре на всичко кажи речи пред входната си врата е открила нефтени залежи. За разлика от шведите и датчаните ние никога не сме изнасяли стока, която да се превърне в наша емблема по света, нямаме нито Волво, нито Туборг. Изнасяме природата си и не ни се е налагало да напъваме мозъците си. Норвежците са галеници на съдбата. Разказаното Омбазондалснес, градче в Румсдален, сгушено между високи планини. Там било толкова красиво, че майка му непрекъснато повтаряла. Бог създал първо това късче земя и толкова се улисал да сътвори дивната природа в Румсдален, че за да успее до неделя, се наложило да претупа надве на три останалия свят. Разказа как с баща му са ходили за риба в ранни зори през юли, как са седели на брега, упоени от аромата на морска вода, огласени от крясъците на чайките, заобиколени от планини, застинали, безмълвни стражи около малкото им кралство. Баща ми е от Лешаскук, селце по на север в долината. С майка ми се запознали на селска забава в Ондалснес. Все крояха планове как след като се пенсионират, ще се върнат там. Туломба кимна и надигна бирата си, а Хари едва натопи устни в поредния сок. От толкова грейпфрут горчивината се бе пропила в стомаха му. Ще ми се яз да ти разкажа откъде идвам, Хари, но такива като мен не принадлежат към определено място или племе. Израснах в къщурка под магистралата към Бризбейн. Никой не знае от кое племе е бил баща ми, появил се Йофейкъл толкова бързо, че не останало време да го питат. А майка ми пет пари не дава за произхода си. Вълнува се само как да изкрънка няколко долара за бутилка вино. Аз съм Мари, и толкова. А Ендрю? Не ти ли е споделял? Какво? Туломба отдръпна ръцете си от масата. Между очите му се вряза дълбока бръчка. Ендрю Кенсингтън е дърво без корен, по-зле дори от мен. Хари не настоя за подробности, но след още една бира Туломба сам се върна на темата. Вероятно е редно той да ти разправи историята си, защото е израснал при необичайни условия. Той е от първото поколение безродни аборигени. Какво означава това? Дълга история. Разковничето се крие в гузната съвест. От началото на 20 век политиката към коренното население носи отпечатъка на угризенията на институциите заради издевателствата, на които е бил подложен нашият народ. Жалко само, че добрите намерения не винаги водят до положителна промяна. Ако властите искат да упражняват влияние над определена народност, първо трябва да я разберат. А никой не е разбрал аборигените. Политиката спрямо тях е преминала различни тенденции. Аз, например, съм част от принудително урбанизираното поколение. След Втората световна война властите решават да променят следваната до тогава линия и да се опитат да асимилират коренните жители, вместо да ги изолират. Новите мерки включвали контрол на жилищата ни и дори на брачните ни партньори. Мнозина са били принудително заселвани в градовете, за да се приспособят към европейската градска култура. Кампанията дала катастрофални резултати. За кратко време аборигените оглавили всички черни статистики за алкохолизъм, безработица, разводи, проституция, престъпност, насилие, наркомания и каквото още се сетиш. Аборигените са били и си остават социалните аутсайдери на Австралия. А Ендрю? Роден е преди войната. Тогава официалната политика следвала друга линия, искала да ни защитава, все едно сме животински вид, застрашен от изчезване. Затова правата ни да наемаме земя или да си търсим работа били ограничени. И тук идва най-странното. Законът позволявал на властите да отнемат децата на майки от аборигенски произход, ако бащата не е абориген. Аз може да нямам най-приятната житейска история, но поне знам откъде съм дошъл, докато Ендрю и това не знае. Никога не е виждал родителите си. Още като бебе социалните го взели и го настанили в сиропиталище. Знае само, че открили майка му мъртва на автобусна спирка в Бенкстаун, на 5 мили северно от приюта броени дни след насилственото откъсване. Никой не знаел как се е добрала до там и от какво е издъхнала. Дълго пазили в тайна името на светлокожия му баща, докато накрая Ендрю вече изобщо престанал да се интересува. Хари се опита да осмисли думите му.
Международната общност как е допуснала подобен произвол? Ами ООН и Всеобщата декларация за правата на човека? Приета е чак след края на войната. Не забравяй, че австралийската политика към аборигените е била водена от добри намерения. Целяла е да опази културата им, а не да я обезличава. Какво се е случило после с Ендрю? Понеже се справил отлично в училище, го изпратили в частен колеж в Англия. Мислех, че Австралия е твърде егалитарна държава, за да адмирира частните учебни заведения. Пътуването му било организирано от властите. Те поели разходите по обучението му. Вероятно са искали Ендрю да се превърне в герой от приказната история за един успял абориген, да легитимира политически експеримент, който иначе е причинявал много страдания и безброй човешки трагедии. След като се върнал в Австралия, Ендрю се записал да следва в университета в Сидни. Като студент започнал да се изплъзва от контрола на властите. Забъркал се в куп неприятности, разнесла му се славата на побойник, успехът му паднал. Чувал съм, че много му повлияла нещастна любовна история. Светлокожа жена го предала, след като семейството й не одобрило връзката им. Ендрю отказва да говори за това. Така или иначе тази случка бележи черен период в живота му и може лесно да тръгне по лоши пътища. По време на пребиваването си в Англия се научил да се боксира. По собствените му думи именно боксът му помогнал да преживее престоя в пансиона. В университета подновил тренировките и когато получил предложение да тръгне на турне с отбора на Чивър, заряза лекциите и напуснал временно Сидни. Преди малко го видях в действие. Още го бива. Навярно е възприемал боксовата си кариера като кратка почивка, след която да се върне към следването си, но мачовете с тима на Чивър му донесли успех. Пресата започнала да се интересува от Ендрю и той продължил. Успял да се класира за финала на австралийското първенство по бокс и дошли да го гледат дори двама професионални агенти от САЩ. Ала в навечерието на големия двубой в Мелбърн се случило нещо. Излезли на ресторант. Според слуховете Ендрю се пуснал на гаджето на другия финалист. Казвал се Кембъл и ходил с красавица от Северен Сидни, по-късно коронована за Мис Нов Южен Уелс. В кухнята на заведението избухнала схватка. Ендрю, треньорът на Кембъл, агентът му и още някакъв тип изпотрошили цялото оборудване. Открили Ендрю в мивката с разцепена устна, порезна рана на челото и изкълчена китка. Никой не подал жалба в полицията. Вероятно това е породило мълвата, че Ендрю се е пробвал да свали гаджето на Кембъл. Така или иначе, на Кембъл присъдили служебна победа, а кариерата на Ендрю навлязла в задънена улица. Успял да нокаутира още двама противници в турнирите, но журналистите изгубили интерес към него, а агентите повече не се появили. Не след дълго той престанал да се състезава в турнири, злите езици говорили, че се е пропил, а след турне по западния бряг от отбора на Чивър го помолили да се оттегли, защото нанесъл тежки травми на неколци на аматьори. За известно време Ендрю потънал в нелегалност. Така и не успях да изкопча от него с какво се е занимавал. Обикалил Австралия няколко години без цел и посока. После подновил следването си. И окачил ръкавиците на пирона. Да, кимна Туломба. А после? Ами. Аборигенът даде знак на сервитьора да донесе сметката. След завръщането си на университетската скамейка Ендрю бил силно мотивиран и в началото нещата потръгнали. Но тогава, в зората на 70-те, вилнеели хипитата, духът на купоните и свободната любов и вероятно е попрекалил с количествата незаконни субстанции. Оказало се, че въпросните вещества не подобряват учебните постижения в дългосрочен план, и Ендрю едва изкарали изпитите. Туломба се позасмя. Един ден Ендрю се събудил, станал, погледнал се в огледалото и обобщил. За пореден път усъмва с махмурлук и посинено око, без да помни кой го е ударил, прехвърлил е 30-те, още не е успял да завърши образованието си и е започнал да развива зависимост от определени химически субстанции. Зад гърба си има катастрофална боксова кариера, а го очаква меко казано несигурно бъдеще. Какво прави човек в неговото положение? Кандидатства в полицейската академия. Хари се засмя. Цитирам самия Ендрю, поясни Туломба. За всеобща изненада го приели въпреки досието му и пределната възраст, вероятно защото властите са искали да увеличат броя на аборигените в системата на полицията. И Ендрю си подстригал косата, махнал си обицата, отказал химикалите и другите опяти.
От гледна точка на кариерното издигане той е бита карта, но пък го смятат за един от най-добрите следователи в Сидни. И това ли са негови думи? Разбира се, засмя се Туломба. На бара в средата на заведението танцорите закриваха таз вечершното травестит с кошо Суай. М.С.А. Във версията на Village People, безспорно печеливш избор. Знаеш много за живота на Ендрю, подхвърли Хари. Той ми е като баща. Когато се преместих в Сидни, нямах други планове, освен да се махна възможно по-далеч от къщи. Ендрю съвсем буквално ме прибра от улицата и започна да обучава мен и още няколко момчета, и те изпаднали в безизходица. Ендрю ме накара да се запиша в университета. Майчице, още един боксьор с висше образование? Английска филология и история. Мечтата ми е един ден да преподавам на своя народ, заяви Туломба с гордост и упование. А до тогава ще пердашиш пияни моряци и селяни. Туломба се усмихна. За да си уредиш живота, ти трябва начален капитал. Не се само заблуждавам, като учител няма да печеля почти нищо. Боксирам се не само срещу аматьори. Тази година подадох документи за австралийското първенство. За да спечелиш титлата, с която Ендрю се е разминал на косъм, Туломба вдигна чаша за на здраве. Например, след края на шоуто клиентелата в бара оредя. Биргита бе обещала на Хари изненада тази вечер и той изгаряше от нетърпение да дойде краят на работното време. Туломба плати, но не си тръгна. Въртеше халбата в ръце. Хари изпита неясното предчувствие, че боксьорът иска да подхване по-различна тема от досегашните истории. Някакъв напредък по случая, заради който те изпратиха тук. Не знам, призна искрено Хари. От време на време ме спохожда усещането, че гледам през бинокъл, а отговорът е толкова наблизо, че го виждам само като замъглен участък върху лещата. Или че просто съм насочил вниманието си в погрешната посока. Туломба пресуши бирата си. Ще тръгвам, Хари. Преди това обаче ще ти разкажа легенда, която вероятно ще попълни познанията ти за нашата култура. Чувал ли си за черната змия? Хари кимна. Преди да тръгне за Австралия, прочете информация за влечуги, от които трябва да се пази. Доколкото бе запомнил, въпросната черна змия, известна още като черна аспида, не била внушителна по размери, но пък била силно отровна. И съвсем правилно, потвърди Туломба. Ако се вярва на преданието, не винаги е било така. Някога, в прастари времена, черната змия била напълно безобидна, докато игуаната била отровна и много по-голяма, отколкото е днес. Ядяла и хора, и животни. Един ден кенгурото свикало представители на животинското царство на съвет, за да изумуват как да заловят лакомия убиец Мунгунгарли, великият предводител на игуаните. Безстрашният дребен Ойубулуй, черната змия, веднага се нагърбил с задачата. Туломба седеше облегнат назад и говореше с нисък, спокоен глас, ала не снемаше очи от Хари. Другите животни се присмели на малката змия, противникът на Мунгунгарли трябва да е някой по-едър и по-силен. Само почакайте и ще видите, заканил се Ойубулуй и се завлякал към леговището на игуанови явощ. Там поздравил огромното чудовище и се представил като дребна змия, не особено вкусна, която търси къде да се подслони, за да избяга от заядливите подмятания на другите животни. Само гледай да не ми се пречкаш, че иначе лошо ти се пише, предупредил Мунгунгарли и почти не удостоил с внимание черната змия. На другата сутрин Мунгунгарли излязъл на лов, а Ойубулуй се прокраднал след него. До накладен огън седял пътник. Преди клетникът да мигне, Мунгунгарли се спуснал и му струшил главата с точен, мощен удар. Игуаната нарамила плячката на гръб и я отнесла в леговището си. Там оставила на страна торбичката с отровата си и се заела да унищожава прясното човешко месо. С бързината на светкавица Ойубулуй се спуснал, грабнал кесийката и изчезнал в хръсталаците. Мунгунгарли хукнал след него, но не го намерил. Ойубулуй заварил другите животни да го чакат. Погледнете! Извикал той и зинал широко, та всички да видят кесийката. Всички животни се скупчили наоколо да му благодарят, задето ги е избавил от чудовището Мунгунгарли. И едно по едно се разотишли по леговищата си. Кенгурото обаче поискало от Ойубулуй да изплюе отровата в реката, та занапред всички да спят спокойно. Но в отговор Ойубулуй захапал кенгурото и то се строполило парализирано на земята. Винаги сте ме презирали, сега обаче удари моят час, заканил се Ойубулуй на умиращото кенгуро.
Докато нося тази кесийка, няма да посмеете да припарите до мен. Никой от другите животни няма да разбере какво имам. Ще си мислят, че аз, Ойобулуй, съм техният спасител и закрилник, а аз най-спокойно ще си отмъщавам на всички ви, един по един. И бутнал кенгурото в реката. Самият той се спотаил в храстите. И до ден днешен се крие там. Туломба надигна празната халба и се изправи. Стана късно. Хари го последва. Благодаря за легендата. Понеже си тръгвам съвсем скоро, може повече да не се видим. Желая ти успех в първенството. И в плановете ти за бъдещето. Туломба сграбчи протегната му ръка. Кога ще си взема полука? Укори се на ум Хари. След като аборигенът го пусна, десницата му приличаше на парче крехко телешко. Дано разбереш какво замъглява лещата, сбогува се Туломба. Вече бе излязъл от бара, когато Хари схвана пожеланието му. 10 глава. Бялата хищница, мистър Бин и поредният пациент. Охранителят връчи фенер на Биргита. Знаеш къде да ме намериш, Биргита. Само внимавайте нещо да не ви схруска, предупреди с усмивка той и закоцука към караулката. Биргита и Хари тръгнаха из мрачните лъкатушещи коридори в огромната сграда на аквариума в Сидни. Наближаваше 2 след полунощ, а Бен, охранителят, поел нощната смяна, ги пусна вътре. На нехайния въпрос на Хари защо всички осветителни тела са изключени, старецът отговори с подробно изложение. Така се пести ток, разбира се, но по-важното е друго, да дадем знак на рибите, че нощта е настъпила. Аз много държа да го правим. Преди обаче угасяхме осветлението с обикновен ключ и чувах в какъв шок изпадат рибите, когато за секунда падаше непрогледен мрак. Из целия аквариум преминаваше бурно шляпане. Такъв звук се чуваше от стотиците риби, стрелкащи се да се скрият или плуващи на посоки в сляпа паника. Бен понижи драматично глас и с зигзагообразно огъване на дланта си наподоби движенията на риба. В продължение на няколко минути водата се плискаше и вълнуваше. Някои видове риби, например, скумрията, напълно откачаха, когато станеше тъмно, започваха да се блъскат в стъклото и умираха. Затова монтирахме димери, с които да регулираме постепенното притъмняване на осветлението, за да наподобим естественото помръкване на дневната светлина в природата. Впоследствие болестите сред рибите намаляха. Светлината ориентира организма кога е ден и кога нощ и лично аз смятам, че рибите се нуждаят от естествен денонощен ритъм, за да не изпитват стрес. Притежават биологичен часовник точно като нас и не бива да го нарушаваме. Знам, че някои стопани, които развъждат барамунди в Тасмания, есенно време удължават светлите часове на рибите, за да хвърлят повече хайвер. Попиташ ли Бен нещо, после не можеш да го спреш, поясни Биргита. Най-обича да си говори с рибите, но и към хората не е безразличен. През последните 2 лета Биргита бе дежурила като помощен персонал в аквариума и се бе сприятелила с Бен. По неговите думи работел там още откакто съоръжението отворило врати. Нощем тук настава пълна безметежност, продължи Биргита. Такава тишина. Виж. Тя освети с фенера стъклена стена, където морена с жълто-черни краски се измъкна от леговището си и им показа редица малки остри зъбки. По-надолу в коридора лъчът падна върху 2 петнисти ската, които се плъзгаха зад зеленото стъкло с движения, напомнящи пърхане на крила на забавен каданс. Не е ли красиво? Прошепна Биргита с блеснали очи. Като балет без музика. Хари имаше чувството, че се прокрадва през спално помещение. Единствените звуци идваха от стъпките им и от равномерното, приглушено бълбукане на водата в аквариумите. Биргита спря. Тук живее Матилда от Куинсленд. Тя е Солти, обясни Биргита и насочи лъча към стъклената стена. Върху реконструиран речен бряг лежеше изсъхнал дънер, а в самата вода плуваше парче дърво. Какво е Солти? Попита Хари и се опита да съзре живото същество. В същия миг дървото повдигна клепачи над проблясващите в зелено очи. Светеха в мрака като светло отразители. Соленоводен крокодил, за разлика от така наречения фреши, обитател на сладководните басейни. Фрешитата се хранят предимно с риба и не представляват опасност. А солтитата? От тях трябва да се страхуваш. Много хищници с славата на опасни за хората нападат само когато се почувстват застрашени, когато се изплашат или ако си нарушил тяхна територия. Соленоводният крокодил обаче се ръководи от много по-простички подбуди. Той иска да докопа тялото ти.
В блатистите участъци на север всяка година крокодилите отнемат множество човешки животи. Хари се облегна на стъклената стена. Това не поражда ли? Как да се изразя? Известна антипатия? В някои части на Индия изтребват тигрите под предлог, че ядат пеленачета. Защо австралийците не преследват въпросните людоеди? Тук повечето хора приемат нападенията от крокодили не по-тревожно от пътните злополуки. Говоря в общ план, разбира се. Щом строиш пътища, няма как да избегнеш да паднат жертви, нали? Същият принцип важи и за крокодилите. Тези животни се хранят с човешко месо и няма какво да се направи. Хари потръпна. Матилда отново спусна клепачи над очите си като капаци над фаровете на Порше. Нито браздичка във водата не издаваше, че дървото на половин метър от Хари всъщност представлява двутонна маса от мускули, зъби и коварен нрав. Да вървим нататък, предложи Хари. Ето го и мистър Бин, Биргита освети дребна, светло кафява риба, подобна на калкан. По-известен като Фидлър Рей, псевдонима на Алекс от бара, онзи, когато Инге наричаше мистър Бин. Защо Фидлър Рей? Нямам представа. Бяха му прикачили прякора, преди да постъпя в бара. Много забавно име. Като я гледам тази риба, май обича да лежи неподвижно на дъното. Да. Затова къпещите се трябва да внимават. Отровна и буде, ако я настъпиш. Слязоха надолу по вита стълба до големите резервуари. Резервуарите не са аквариуми в прекия смисъл на думата. Представляват просто оградена част от Порт Джаксън, обясни Биргита, докато влизаха. От тавана нахлуваше слаба зеленикава светлина, която се разстилаше на вълнисти ивици. Плъзна по тялото и лицето на Биргита и Хари се почувства като под диско лампа. Чак когато Биргита вдигна фенера, той разбра, че са обградени от всякъде с вода. Намираха се в стъклен тунел в океана, а отвън проникваше светлина, филтрирана през водата. По край тях се стрелна едра сянка и Хари неволно се сепна. Биргита се засмя и насочи лъча към огромен скат с внушителна опашка, който плуваше по протежение на стъклената стена. Орлов скат, поясни тя. Боже, колко е голям! Прошепна Хари. Скатът напомняше вълна или грамадно водно легло и на Хари му подейства приспивно. Скатът се обърна, помаха и ми потъна в тъмния воден свят като черен чаршафен призрак. Седнаха на пода, Биргита извади от раницата си килимче, две чаши, стеринова свещ и бутилка червено вино без етикет, подарък от приятел на приятел, който работел в лозарски насъждения в долината Хънтър. Двамата легнаха един до друг и се загледаха във водата. Сякаш се озоваха в преобърнат свят, под небе от риби във всички цветове на дъгата и чудновати създания, плод на нечие богато въображение. Точно над Хари и Биргита застана синкава риба с въпросително валчесто лице и тънки потрепващи коремни перки. Не е ли приятно да наблюдаваш как не бързат, колко наглед безсмислени са заниманията им? Прошепна Биргита. Усещаш ли как сякаш времето спира? Тя докосна врата му с студената си длан и лекичко стисна. Усещаш ли как пулсът ти почти спира? Хари преглътна. Не възразявам времето да спре. Особено сега и през следващите няколко дни. Биргита увеличи силата. Не говори за това, настоя тя. Случва ми се да мисля, Хари, не си толкова глупав. Забелязвам, че Андрю винаги говори за аборигените като за тях, т.е. за собствения си народ разказва в трето лице. Затова още преди Туломба да ми поднесе подробностите от житейския му път, вече се досещах за съдбата му. Бях успял да отгатна, че Андрю не е израснал сред свой, че не изпитва принадлежност към родната си култура, а вижда нещата отстрани. Както ние в момента наблюдаваме свят, към който не можем да се приобщим. След разговора с Туломба разбрах още нещо. Андрю не се е здобил по рождение с онзи дар, който представлява изконната гордост от съпричастността към дадена общност, и обстоятелствата са го принудили да се адаптира към липсата й. Първоначално си мислех, че се срамува от сънародниците си, но после си промених мнението. Всъщност Андрю се бори с срама от себе си. Биргита смотолеви нещо неопределено. От време на време ме спохождат известни проблясъци, продължи Хари. И само след миг пак изпадам в пълно недоумение. Не обичам да се чувствам объркан, ставам крайно раздразнителен при липса на яснота. Затова ми се ще или да не притежавах способността да забелязвам детайлите, или да умеех по-бързо да ги подреждам в цялост на мозайка. Обърна се към Биргита и зарови лице в косите й.
Господ е постъпил крайно несправедливо, като е дарил с изумителна наблюдателност човек с посредствен интелект. Хари се опита да се сети на какво уха е огнената грива на Биргита. Въпросният аромат обаче водеше началото си от много далечен спомен и Хари се затрудняваше да го възкреси. Какво виждаш? Попита тя. Как всички ме насочват към нещо, което не мога да разбера. Като например. Не знам. Държат се като жени. Разказват ми иносказателни истории. Навярно съдържащото се между редовете е повече от ясно, само дето аз не съумявам да го разшифровам. Защо вие, жените, не казвате нещата направо? Надценявате способността на мъжа да тълкува. Сега аз ли ще обера негативите? Възкликна Биргита и посегна да го шляпне. Ехото разнесе смеха и из подводния тунел. Ше, ще събудиш бялата хищница, предупреди я Хари. Чак сега Биргита забеляза, че виното му си стои недокоснато. Една чашка едва ли ще навреди? Подпита предпазливо тя. Напротив, ще навреди, той я притегли към себе си с усмивка. Но да не говорим за това. Я целуна. От устните й се откъсна продължителен треперлив стон, все едно от цяла вечност бе чакала тази целувка. Хари се сепна в съня си. Стериновата свещ бе догоряла и наоколо се стелеше непрогледен мрак. Откъдето и да бе идвало зеленикавото сияние във водата, дали от луната над Сидни, или от наземни прожектори, вече бе угаснало. И въпреки това Хари чувстваше, че го наблюдават. Слепешком напипа фенера до Биргита и го включи. Тя спеше, завита в своята половина от вълненото одеяло, гола и с доволно изражение. Хари насочи лъча към стъклената стена. Първоначално си помисли, че вижда собственото си отражение, после обаче очите му привикнаха към светлината, сърцето му удари мощно и за миг спря. Бялата хищница стоеше до него и го гледаше с безжизнените си студени очи. Хари изпусна на събрание въздух и стъклото пред бледото, размито лице се изпоти, призрака на удавник, толкова голям, че запълваше целия резервуар. Зъбите стърчаха от пастта на чудовището и приличаха на нарисувана от дете, зигзагообразна линия от триъгълни бели ками, освирепели за човешка плът и нестройно разпределени по двете челюсти. Чудовището се издигна над Хари, без да откъсва от него мъртвешките си очи, застинали в ненавистен поглед, бял труп, който тромаво описваше лъкатушеща траектория с нескончаема дължина. Значи заминаваш утре. Да, Хари седеше с чаша кафе в ръка и не знаеше къде да я дене. Мак Кормак стана от бюрото и започна да снове напред-назад пред прозореца. И си на мнение, че сме далече от окончателното разплитане на случая? Според теб Вилне е психопат, анонимен убиец, който изтребва жени под напора на вътрешен подтик и не оставя никакви следи? И ни остава единствено да чакаме и да се молим, че при следващото си покушение ще допусне грешка? Не съм казал точно това, сър. Просто смятам, че повече няма с какво да допринеса за разследването. Освен това от Осло се обадиха с молбата да се прибирам. Нуждае ли се от мен? Добре. Ще им изпратя положителна атестация за престоя ти при нас, Хоули. Доколкото разбрах, в Норвегия те спрягат за повишение. Още не са ми съобщили, сър. Стига си работил за днес. Разгледай Сидни, преди да си отидеш. Само искам да проверя алибито на Алекс Томарос, сър. Мак Кормак продължи да гледа облачния, нагорещен, задушен град. Понякога ме наляга носталгия, Хоули. Домъчнява ми за красивия остров. Не ви разбрах, сър. Аз съм Киви, Хоули. Така наричат австралийците пришълци от Нова Зеландия. На 10 години пристигнах тук с родителите ми. Там хората се държат по-човешки помежду си. Или поне така е останало в спомените ми. Ще отворим чак след няколко часа, заяви начумерената чистачка с метла в ръка. Няма проблеми. Имам уговорка с господин Томарос. Хари се чудеше дали норвежката полицейска значка би укрепила авторитета му пред госпожата. Не се наложи. Тя отвори вратата, колкото той да се промуши вътре. В помещението миришеше на прокиснала бира и на препарат за почистване. Необяснимо защо Диолбъри му се стори по-малък сега, на дневна светлина и безлюден. Откри Алекс Томарос, известен още като мистер Бин и Фидлър Рей, в офиса зад бара. Хари се представи. С какво да ви помогна, господин Хоули? Избъбри бързо управителят. Говореше с ясен акцент. Подобно на много чужденци, прекарали известно време в някоя страна, и той си бе изработил своя разновидност на местния език.
Благодаря, задето откликнахте на молбата ми в толкова кратък срок, господи Томарос. Знам, че и други мои колеги са се отбивали да ви разпитват, затова ще се постарая да бъда кратък. Надявам се да приключим бързо. Както виждате, имам доста работа. Знаете как е при нас, счетоводителите. Ясно. Прочетох в показанията ви, че вечерта, когато Ингер Холтер е изчезнала, сте били тук, в бара, и сте отчитали оборота от касата. Имаше ли и други хора при вас? Ако бяхте прочели протокола по-внимателно, непременно щяхте да знаете, че бях сам. Все съм сам. Гледайки надменното изражение и влажните устни на Алекс Томарос, които бълваха слюнка, Хари изобщо не се съмняваше в истинността на последното. Дойде ли време да изчислявам наличността в касата? Сам самичък. Стига да искам, съм имал безброй възможности да задигна несметни суми, без някой изобщо да забележи кражбата. Технически погледнато, не разполагате с алиби за въпросната вечер? Технически погледнато, се обадих на майка ми в 2 след полунощ да й кажа, че съм приключил и се прибирам. Чисто хипотетично е възможно да сте свършили доста неща между 1 и 2 часа през нощта, господи Томарос. Не казвам, че сте заподозрян, но... Управителят го гледаше, без да мига. Хари започна да разлиства празния си бележник, все едно търсеше конкретни данни. Впрочем, защо позвонихте на майка си? Не ви ли се струва малко необичайно човек да се обади по телефона в 2 през нощта само за да съобщи подобна дреболия? Майка ми обича да е в течение къде се намирам. Полицията разговаря и с нея. Не разбирам защо се налага пак да предъвкваме едни и същи неща. Вие сте грък, нали? Австралиец съм и живея тук от 20 години. Родителите ми са гърци, майка ми получи австралийско поденство. Нещо друго? Томарос умееше да се владее. Показали сте интерес към Ингер Холтер на по-лична основа. Как приехте факта, че ви е отблъснала и е показала предпочитанието си към други мъже? Томарос си облиза устните и понечи да заговори, но се отказа. Върхът на езика му се показа. Като на малка змия, помисли си Хари. Окаяна черна змия, която всички презират и смятат за безобидна. Канил съм госпожица Холтер на вечеря, ако намеквате за това. И не само нея. Попитайте другите момичета. Например, Катрин и Биргита. Държа изключително много на добрите взаимоотношения с моите служители. Вашите служители. На практика се явявам. Шеф на бара. И как ви поне се появате на гаджето й? Очилата на Томарос започнаха да се запотяват. Ингер поддържаше приятелски отношения с голяма част от клиентите и няма как да знам, че един от тях е бил и нейн интимен партньор. Значи е била обвързана с клиент. Радвам се за нея. И без да впряга способностите си на психолог, Хари прозря опита на Томарос да се престори на равнодушен. И нямате представа с кого точно са я свързвали повече от приятелски чувства. Управителят свира мене. Склоуна, например, но неговите интереси клонят в друга посока. Склоуна. Казва се от Орехт Нагел и е редовен посетител. Ингер често му даваше храна за... За кучето? Извика Хари. Томарос подскочи на стола. Хари стана и заби им рук в дланта си. А така. Ето какво е станало значи. Ето каква била работата. Вчера видях един от сервитьорите да подава на Ото хартиен плик. Вътре е имало остатъци за кучето. Самият той ми спомена, че отглежда домашен любимец. Във вечерта преди убийството, на тръгване от бара Ингер е казала на Биргита, че ще вземе от кухнята храна за кучето. През цялото време изхождахме от презумпцията, че остатъците са били за кучето на хазяина й. Тасманийският дявол обаче излезе вегетарианец. Знаете ли какво са представлявали тези остатъци, господин Томарос? Къде живее от Орехт Нагел? Божичко, откъде да знам? Ужаси се управителят. Беше избутал стола си назад чак до рафта с книги. Добре тогава. Чуйте ме. Да не сте обелили и дума за нашия разговор, нито дори пред любящата ви майка. Иначе ще се върна и ще ви откъсна главата. Разбрахте ли, мистър Би? Господин Томарос? Онзи само кимна. А сега ми услужете с телефон. Вентилаторът скриптеше жаловито, но никой в стаята не забелязваше. Всички бяха насочили вниманието си към Йонг, който бе поставил фолио с картата на Австралия в шрайб проектора. Отделни места върху картата бяха отбелязани с червени точки, обозначени с дати.
Тук се вижда къде и кога са извършени онези изнасилвания и убийства, които според нас почти сигурно са дело на нашия човек. Досегашните ни опити да открием пространствена или хронологическа закономерност в почерка на престъпника все удряха на камък. Но по всичко личи, че този път Хари постигна успех. Йонг наложи второ фолио върху първото. Сините точки по него почти се припокриваха с червените отдолу. Какво е това? Нетърпеливо попита Уоткинс. Свалих карта с спирките в турнето на австралийския пътуващ Лунапърк. Вентилаторът продължаваше плачливата си балада, но иначе в оперативната зала настъпи тишина. Майчице, пипнахме го. Възкликна Либи. От статистическа гледна точка вероятността това да се дължи на случайност възлиза на около 1:4 милиона, усмихна се Йонг. Я чакайте малко. Кой е заподозреният? Намеси се Уоткинс. Ето този мъж, Йонг сложи трето фолио. Над предпазлива усмивка върху бледо, по-увиснала от тук от там лице, гледаха тъжни очи. Хари ще ви го представи. Пред вас е Отто Рехтнагел, професионален клоун, на 42 години. През последното десетилетие гастролира из страната с пътуващия Лунапърк, през останалото време живее в Сидни и изнася представление на свободна практика. По-настоящем ръководи малка циркова трупа, която организира спектакли в града. Проверките ни показаха чисто съдебно минало, никога не е попадал в поле зрението на полицията във връзка с сексуални престъпления и му се носи славата на добродушен шегобиец, макар и малко ексцентричен. Съмнение обаче хвърля фактът, че е познавал покойницата, бил е редовен клиент на заведението, където е работела, и с времето са се сприятелили. В нощта, когато е била убита, жертвата вероятно е отивала в дома му. С храна за кучето му. Храна за кучето в 1:30 през нощта. Разсмя се Либи. От посещението май е искал да намаже по-скоро стопанинът. Засягаш точно най-голямата загадка в случая, кимна Хари. Отто Рехтнагел поддържа имидж на 100% хомосексуалист още от 10 годишен. Уточнението предизвика трескав мълвеж около масата. Да не твърдиш, че такъв отявлен гей може да е убил 7 жени и да е изнасилил 6 пъти повече? Преди малко Мак Кормак бе влязъл в залата. Предварително го бяха осведомили за подробностите. Ако цял живот си бил щастлив гей, заобиколен само от себе подобни, сигурно е нормално да се изплашиш, когато един ден забележиш, че палавникът в панталона ти се размърдва при вида на апетитен женски бюст. Живеем в Сидни, единствения град в целия свят, където има скрити хетеросексуалисти. Гръмкият смях на Мак Кормак заглуши квакащия кикот на Йонг, чието очи заприличаха на две цепки. Уоткинс обаче не се поддаде на ведрото настроение. Почеса се по главата. И все пак съзирам известни несъответствия. Защо човек, проявил толкова хладнокръвие и пресметливост в деянията си, ще допусне подобна аматьорска грешка? Да покани жертвата в дома си. Откъде е бил сигурен, че Ингер не е споделила с някого къде отива. Така щяхме веднага да го открием. Освен това всичко сочи, че другите жертви са избрани случайно. Защо изведнъж убиецът ще наруши принципа си и ще набележи познато момиче? Единственото, което знаем със сигурност за маньяка, е, че не се придържа към никакъв принцип, Либи дъхна на един от пръстените си. Тъкмо обратното, обича разнообразието. При подбора на жертви се ръководи само от две изисквания, да са руси, Либи излъска пръстена с ръкава на ризата си, и да може да ги удуши. 1:4 милиона, повтори Йонг. Уоткинс въздъхна. Добре, да бъде вашата. Може пък Господ да е чул молитвите ни. Може извергът все пак да е допуснал фаталната грешка. Какво ще предприемете? Попита Мак Кормак. В момента Отто Рехтнагел едва ли си е у дома, взе думата Хари. До вечера предстои премиерата на нов спектакъл на цирковата му трупа на Бондай Бич. Предлагам да изгледаме шоуто в публиката и веднага след края да го арестуваме. Нашият норвежки колега определено си пада по драматичните изпълнения, подхвърли Мак Кормак. Отведем ли Отто в разгара на представлението, медиите веднага ще гръмнат, сър. Мак Кормак кимна. Уоткинс. Не възразявам, сър. Добре. Закопчайте го, момчета. Ендрю, завид до брадичката, приличаше на покойник, изложен за поклонение. Отоците по лицето му преливаха в богата палитра от багри, а когато се опита да се усмихне на Хари, лицето му се сгърчи от болка.
И от усмивки ли те боли? Попита Хари. От всичко ме боли. Дори от мислене. Върху нощното му шкафче стоеше букет цветя. От тайна обожателка. Не си далеч от истината. Името и Ото. Утре очаквам Туломба, а днес се отбиващи. Хубаво е да се чувстваш обичен. Аз ти нося подарък. Изпуши го тайно, Хари му показа дебела поръвтъмен цвят, доближаващ се до черния. О, Мадоро! От скъпия ми норвежки Амарил 18. Лицето на Ендрю Грейна и той се засмя крайно предпазливо. От колко време се познаваме с теб? Попита Хари. Ендрю погали пурата, все едно милваше котка. Вече стана седмица, друже. Съвсем скоро вече ще минаваме за приятели. А според теб колко време е нужно, за да опознаеш някого както трябва? Както трябва. Ендрю подуши пурата, омаян от аромата. Най-отъпканите пътеки в голямата, тъмна гора, наречена човешка душа, се изброждат сравнително лесно. Някои хора сякаш те повеждат по прави, хубави просеки, снабдени с лампи и указателни табели. Оставаш с впечатлението, че са склонни да ти разкрият всичко. Но именно с такива хора трябва да си най-нащрек и да не се подлъгваш. Защото зверовете в техните души ребнат не по осветените участъци, а изхръсталаци и пущинаци в дълбоките дебри. И колко време отнема да проникнеш в тези хръсталаци? Зависи от разузнавача. И от гората. Някои крият потъмни дебри от други. А твоята от кои е? Ендрю прибра пурата в нощното шкафче. От тъмните. С цвета на твоя подарък. Но ти вероятно вече си се досетил. Да. Поговорих си с твой приятел, който хвърли малко повече светлина върху личността Ендрю Кенсингтън. Е, значи проумяваш какво имам предвид, когато те предупреждавам да не се подвеждаш по осветените просеки. Но самият ти също криеш някои мрачни участъци, така че сигурно ме разбираш от половин дума. Какво имаш предвид? Да го кажа така, разпознавам хората, измъкнали се от пагубна зависимост. Към алкохола, да речем. Това едва ли е кой знае колко трудно, промърмори Хари. Житейските ни перипетии оставят следи, нали? Миналото е отпечатано върху лицата ни, за онези, които умеят да прочетат написаното. А ти умееш? Ендрю тупна с голямата си лапа рамото на Хари. Болният се бе съвзел удивително бързо. Харесвам те, Хари. Ти си мой приятел. Според мен си разбрал къде е заровено кучето, затова не тръгвай по погрешни следи. Аз съм само един от милионите самотни хора, които се опитват да живеят на тази земя. Старая се да не допускам фатални грешки. Понякога дори успявам да извърша и някое добро дело. Това е всичко. Тук аз не съм важен, Хари. Проникването в душата ми няма да те доведе до никъде. По дяволите, самият аз не желая да се задълбавам в глъбините на личността си. Защо? Когато душата ти е тъмна гора и не я познаваш изцяло, е за предпочитане да се въздържаш от откривателски експедиции, защото рискуваш да пропаднеш в някоя бездна. Хари кимна. Продължаваше да гледа букета. Вярваш ли в случайностите? До някъде. Животът е низ от взаимосвързани, крайно невероятни случайности. Когато купиш лотариен билет и ти се падне номер 822531, вероятността да изтеглиш точно този билет е 1 на милион. Хари кимна повторно. Притесняваме фактът, че вече няколко пъти ми се пада един и същи номер. Сериозно? Ендрю се надигна с стон в леглото. Разкажи ми. Още с пристигането си в Сидни научавам, че макар да не си бил предвиден като член на разследващата група, си настоял да ти възложат убийството на Ингер Холтер с изричната молба да си партнираш с мен, чужденеца. Това е достатъчно да събуди немалко въпроси. После ме запознаваш с един от приятелите ти под предлог, че едно посещение в цирка ще ни помогне да убием времето. От 4 милиона души в Сидни още първата вечер се запознавам с въпросния човек. Какво съотношение? 1:4 милиона. Същият тип се появява отново и с него дори сключваме личен облог за 100 долара, но по-важното е, че се появява не къде да е, а именно в бара, където е работила Ингер Холтер. Нещо повече, с нея са се познавали? Вероятността е горе-долу същата. Докато стесняваме обръча около предполагаемия убиец в лицето на Еванс Уайт, най-ненадейно ти изваждаш от шапката си заек, информация от твой човек, който бил видял Уайт, един от 18 милиона души на континента, и то не къде да е, а точно в Нимбин във вечерта на убийството.
Ендрю придоби дълбоко замислен вид. И съвсем непринудено ми даваш адреса на кръчма, най-случайно посещавана редовно от бандата на Уайт, та те да потвърдят под натиск версията, в която всички се опитвате да ме убедите. Уайт не е замесен в убийството. Две медицински сестри влязоха. Едната хвана долната табла на леглото. Съжалявам, но времето за свиждане приключи, заяви другата с вежлив, но категоричен тон. Господин Кенсингтън има насрочен час за електроенцефалограма и лекарите го очакват. Хари се наведе към ухото на Ендрю. При по-оптимистична оценка мога да мина най-много за средно интелигентен мъж, но схващам, че се опитваш да ми кажеш нещо. Само не стоплям защо толкова го въртеш. И защо имаш нужда от мен? Да не би някой да те държи с нещо? Хари продължи да върви успоредно с леглото, докато сестрите го избутаха от стаята и продължиха по коридора. Ендрю бе отпуснал глава на възглавницата с затворени очи. Хари, ти сам каза, че светлокожите и аборигените са съчинили сходни митове за сътворението, защото хората, независимо къде се намират, градят представите си за непознати явления в съответствие с изконно заложени мисловни нагласи. От една страна, по-голяма глупост май не съм чувал, от друга, се надявам да си прав. В такъв случай просто затвори очи и виж. Ендрю. Просъска Хари в ухото му. Спряха пред болничния асансьор и едната сестра отвори вратата. Не се базикай с мен, Ендрю, чуваш ли? Отолие. Отолие бубър. Как? Болният отвори очи. До вечера ще го закопчаем. След представлението. Не. Ендрю се надигна рязко в леглото, ала едната сестра го принуди отново да легне с внимателно, но категорично движение. Лекарът ви предупреди изрично да пазите пълен покой, господин Кенсингтън. Не забравяйте, че сте получили тежко комоцио. Не можете да ни последвате, обърна се тя към Хари. Ендрю пак се изправи. Изчакай, Хари. Дай ми 2 дни отсрочка. Отложи го с 2 дни. Разкарай се, сестро. Той плесна ръката, която се опита отново да го прикове към леглото. Хари задържа горната табла, наведе се и прошепна бързо и настойчиво, като бълваше думите като храчки. За сега никой от другите не знае, че с Ото се познавате, но е въпрос на време да се разчуе. Колегите ти ще се усъмнят. Не мога да отложа ареста, освен ако не ми дадеш дяволски основателна причина. Веднага? Ендрю сграбчи яката на ризата му. Вгледай се по-внимателно, Хари. Използвай очите си. Виж как. Той не довърши и се отпусна върху възглавницата. Какво да видя? Попита Хари, но Ендрю бе спуснал клепачи и размахваше ръкав от пращащ жест. Изведнъж се сгърчи и смали. Стана толкова стар, с ухрен и черен в голямото бяло легло. Едната сестра изблъска безцеремонно Хари и последното, което той видя, преди вратите на асансьора да се приплъзнат една към друга, беше голямата черна лапа на Ендрю, която продължаваше да маха отрицателно.